Добро утро, деня започва. Аз съм Христина Христова. Деня след изборите. Избирате да се събудите с нас. Благодарим ви. Именно резултатите от изборите ще бъдат акцент в нашето предаване и днес. Веднага към последните данни, публикувани на сайта на ЦИК. При обработени 31% от протоколите на СИК в РИК, за сега ГЕРБ води с 23,99%, следвани от Има такъв народ 18,81%, БСП за България 14,87%, Демократична България се нарежда четвърта с 11,02%, следва Движение за права и свободи с 9,11%, Изправи се мутри вън 5,12%. ВМРО за сега остава под чертата с 3,53%, доста плътно следвани от Българско национално обединение 3,14% и Възраждане 2,95% и Патриотична коалиция Воля и НФСБ 2,43%. Пак казвам, данни на ЦИК към 5.30 тази сутрин при обработени малко над 31% от протоколите в районните избирателни комисии. Това ще следим в продължение на предаването. Тази информация се актуализира, така че всичко, което се случва, ще ви информираме и малко по-късно. Така, такива са данните. При сравнително висока избирателна активност или поне очаквана, как се нареди пъзела на 45-тото народно събрание и кой прескочи бариерата и кой остана под чертата. Анализът на тези предварителни данни ще направят в студиото ни и социолозите Боряна Димитрова и Андрей Райчев. На места провал на машинното гласуване. На други – химикалки с черен вместо с син цвят и отново купуване на гласове. Как се случиха изборите? Коментар на Калин Славов и Тихомир Безлов. Равносметката на изборния ден ще направим и с нашите репортери. Има какво да ни разкажат и за вота тук, но и за вота в чужбина. За предизборните послания и слоганите на партиите, как ни говориха политиците и разбрахме ли ги, ще говорим с доцент Владислав Миланов, преподавател по съвременен български език към Софийския университет Св. Климент Охридски. Гледайте ни до 9. Има защо. Има защо и да посетите нашата фейсбук страница. Днес там ви питаме, гласувахте ли? Отговорете ни, а в коментарите си може да ни кажете и как сте предпочели с машина или с хартия, дали сте имали някакви проблеми и така нататък. Румен Йовчев днес ще казва новините по света и у нас. Какви са те в понеделник сутрин? Ще разберем сега от него. Добро утро! Добро утро! Разбира се, резултатите от вота и ние ще ги следим. След малко в новините, преки включвания на Миляна Кирова от Централната избирателна комисия. Как върви преброяването на изборните книжа в зала Арена Армеец и в зала Фестивал, но там пък ще включим Карина Караньотова. Здравната тема отново ще присъства при нас. Ще побързам само да съобщат данните. 740 са новозаразените за изминалото денонощие при направени малко над 4000 теста, което прави около 18% новозаразени за изминалото денонощие. Разбира се, интересни новини от света след малко в първата за деня информационна емисия. Да кажем, че се опитаха вчера също противоепидемични мерки да бъдат спазени по време на избора. Може би само с дистанцията на моменти се спазваше или не се спазваше. Спорта обаче. Нека да видим извън злободневните теми, свързани с изборите. Здравей, вчера в сянката на изборите, добро утро на Хриси и на нашите зрители. Вчера в сянката на изборите останаха европейските финали по вдигане на тежести, където България успя да спечели 3 златни медала. Феноменално постижение. Така в сянката на изборите, вероятно голяма част от вас са останали в страни от тази тема, но пък страхотно представяне от нашите штангисти. За това пък ти ще ни го кажа всичко важно в минутите около 6.30. Студено беше вчера. Какво време ни очаква днес? Ще разберем от Ева. Здравей! Добро утро и от мен! И в момента има райони, в които все още има валежи, на места от дъжд, на други от сняг и от дъжд, но предстои затопляне, а още за прогнозата за времето след малко. Както ти неведнъж си казвала, няма лошо време, стига настроението да е добро и да имате и повод и за празници. Баща ми има рожден ден, така че няма никакво значение какви са температурите навън. Жив и здрав да си ми. Така започваме. Благодаря ти, Ева. Днес, естествено, ще си говорим основно за избори. Продължаваме и да събираме вашите мнения и коментари на нашата фейсбук страница. Днес ви питаме, гласувахте ли? Освен да отговорите на този въпрос, може и да коментирате, както и да ни кажете, ако искате, как сте предпочели да гласувате, дали с машина или с хартия. Малко по-късно ще погледнем и към резултатите.
Продължава обработването на протоколите по места. Съобщихме ви данните от ЦИК при 30% обработени протоколи. Сега именно това ще направим вече и с поглед по места с нашите репортери. Започваме с Пловдив, където продължава да се събират изборните протоколи в районната избирателна комисия. Как върви броенето, ще ни каже Владислав Севов. Добро утро! Добро утро от Пловдив, където в панирните палати преминава една относително спокойна нощ, като изключим инциденти дребни, за които ще ви разкажем след малко. Първо да се обърнем към председателя на 16-та районна избирателна комисия, Пловдив град, Илиян Иванов, който да ни каже как протича броенето до този етап. Има ли много сгрешени протоколи, както се очакваше? Добро утро. Огромна част от секционните протоколи са сгрешени. Това се корени предимно на неправилно пренасене на цифровите данни от машинното гласуване в секционния протокол, сборуването с цифрите от броенето на хартийните бюлетини и не удовлетворяването на самите контроли. Това е основният проблем за забавянето. Не бих казал, че обстановката е изключително спокойна, тъй като членовете на секционните избирателни комисии, които все още не са предали своите секционни протоколи, са изключително изнервени, тъй като палатата, в която се намират, е студена поради спиране на ток, не може да се отопли добре. Техните искания са за осигуряване на храна, топли напитки, одеяла и най-вече процесът да върви по-бързо. Да, получихме оплаквания от някои от тях за студеното време, за това, че е студено в палатата, в която изчакват. Освен това, туалетните не са достатъчно, кафе, автоматите са с изчерпани консумативи. Знам ги всичките тези искания. Преди малко разговарях с тях. Това, което искат, е да оставят чувалите на отговорно пазени и да си тръгнат. Възможно ли е това? Не е възможно, категорично. Те са длъжностни лица. Така ли не, че аз разбирам техния проблем, разбирам исканията им, само че ние правим всичко възможно, като районна избирателна комисия, които сме разпределили колеги по контролите. Всички работят, никой не е почивал, за да можем да обработим по-бързо резултатите. Разбира се, пак казвам, проблема идва основно от големия секционен протокол, от многото контроли и от това, че се попълват грешно. Виждам сега 206 обработени протокола. Това ли е бройката от 488? Това е приблизителната бройка, да. До кога се очаква да приключи преброяването в това темпо? Не мога да дам никаква прогноза. Ако останалата част, които са там и протоколите са им сравнително верни, могат да минат много по-бързо. Не е проблема тук в това, че изчислителният пункт или РИК-16 не си върши работата. Напротив, просто грешките са много. Благодаря ви. Успешна работа пожелаваме на Илиян Иванов, председател на 16-та районна избирателна комисия Пловдив град. С нощи около 1 часа в две от палатите спря тока. В това бяха палатите на 17-та районна избирателна комисия Пловдив област. Тока спря както в палатата, в която пристигаха представители на секционните избирателни комисии, така и тази, в която се обработваха изборните книжа. Да видим повече какво казаха представители на секционните комисии и ръководството на 17-та районна избирателна комисия. Ма как може такова нещо? Ние в тъмното не можем да стоим вътре. Студено, тъмно, влезте вътре и вижте какви са условията. Ние сме от първите, които сме. Те хора, които дойдоха сега преди малко, това означава, че утре до обяд може и да се оправим. Някаква пародия, не мога да си обясня. Да знаят, че има избори тук, да нямат агрегат, нещо. Цирка е голям. Вървеше много добре цялата обработка на документите, докато спря тока, както виждате. Няма проблем за вкараните данни, защото ние за един час бяха минали 82-90 комисии даже. Бяха обработени протоколите им. Говорих с информационно обслужване с техниците, че нещата, които са вкарани като данни, ще се запазят. Няма проблем с това. Както разбрахте, вероятно заради изпирането на електричеството все още в голямата палата, в която изчакват представители на секционни избирателни комисии, е студено. Надяваме се в близките часове да се затопли. В другата районна избирателна комисия, Пловдив град,
Също дейността е разгърната в две палати. Да чуем представители на секционни избирателни комисии, свързани с тази РИК. Но, Влади, ще чуем това. Благодаря ти за обобщението за ситуацията в изборния ден в Пловдив. Както и разбрахте, продължава обработката на протоколи, но изключително много грешки са направени и не се знае до кога ще продължи обработката на протоколите в изборния ден в Пловдив. При пристигнали в РИК 80 протоколи във Варна, каква е ситуацията там? Ще ни каже сега Невилина Няголова. Добро утро! Добро утро. Изключително бавно става обработването на изборните книжа, когато пристигна тук в районната избирателна комисия във Варна. 670 са общо секциите на територията на Варненска област. До момента около 400 са успели да подадат своите документи. Сега всичко за изборната нощ ще ни каже председателя на РИК Варна Вилин Жеков. Добро утро. Кажете ни защо толкова бавно става? Кое забавя процеса? Казахте, че около един час трябва за всяка една комисия да обработи данните. Да бъдат въведени, не да бъде обработено и да се приключи цялата процедура, а да бъдат въведени данните от преференциите, особено и от данните от машинното гласуване. Много проблеми имаме с машинното гласуване, грешки, машините са забивали, не са изкарвали разписки, съответно хора, които са гласували, не са получавали доказателство, нали, че са гласували. И, в същото време е отчетен гласен пикалец. Разбира се, той е отчетен в машината, но как да обясним на хората, че, нали, има клипчета, които показват как ще се случат всички неща и гласоподавателът си очаква да получи точно това, което му е показано. И е прав, разбира се. Гласът е отчетен. Не става въпрос за това, че не е отчетен. В самия изборен ден това води до някакви пререкания между комисията и гласоподавателите. Съответно, до възможност, доста сериозна възможност да объркат писането на протоколите. Друго, което много бави при нас обработката, е, че във Варна листите са много дълги. Могат да бъдат удвоения брой на мандатите. За Варна мандатите са 15, удвоения брой 30. Доста партии са се възползвали. Така че за Варна протокола има около 1400 отделни квадратчета, в които се вписват някакви числови стойности. Те почти нямаме секция във Варна, която да няма и машинно гласуване. И оттам вече става огромно забавяне. От 670 секции във Варна, 543 са с машинно гласуване. Тоест машинното гласуване препани камъка, лошо обучение на членовете на секционните комисии или машините са дали някакви грешки? Значи, вина сигурно има в всяка част от процеса, но ние сме се постарали, на нашия сайт сме направили 8 обучителни клипчета. И обикновено грешките в протоколите виждаме, че не са в тая част, която е за гласуване с хартиени бюлетини. Масово грешките са от това, че се сборуват резултатите от хартия и машина и особено на преференциите. Протокола може да е много добре в останалата част и в преференциите хората са се обърквали. Начина, по който е подреден самия протокол, също може би оказва влияние за повечето грешки в работата на секционните комисии и с удълженото време, при което самите секционни комисии попълват протокола, защото те първо трябва да го попълнят, за да могат да дойдат при нас ние да го отчетем. И какво да ви кажа, аз не си спомням... Много тежки избори май са тези. За вас имате богат опит за леки, няма, в смисъл, че отговорността винаги е голяма, нали, да бъде точно отразен на изборния резултат. Но толкова много бавене, объркване и то в комисии, които са много добри комисии, по принцип във времето са показали, че могат да попълват добре протоколите. Не знам, просто не мога, нямам с какво да сравня в друга кампания предходна. Така, казахте, че 80% от секциите са успели вече да си подадат, но колко от протоколите са обработени до момента? Около 80% са в района на Двореца на културата и спорта, около 57% от протоколите са обработени.
но много бавно става нанасянето на данните. Има ли нещо, с което резултатите от Варна да изненадат общия резултат на национално ниво? Всъщност, сигурно ще ви изненадам, но аз дори не знам какъв е резултата на национално ниво. Нито екзит пол съм гледал, просто не съм имал възможността да нито интернет да погледна, нито телевизия. Така че мога да кажа долу-горе 26% за ГЕРБ във Варна, около 20%, даже ще ги погледна точно, но това е, нали, на извадка. Около половината обработени. Да, повече. Добре. 26,5 ГЕРБ, 20,25 има такъв народ и трета политическа сила, БСП за България с 11,36. Така, успяхте ли да спазвате всички противоепидемични мерки? Все пак хората са изнервени, бързат. Вие успяхте ли да по някакъв начин да справите? Направили сме всичко възможно. Всичко, което е физически възможно. И искам да благодаря на секционните комисии, защото това огромно забавене, въпреки това огромно забавене, много от тях са подходили наистина с професионално, като изборна администрация, попълнили са правилно на протоколите, постарали са се, гледали са клипчета в нашия сайт. Над 1500 гледания има всяко отделно клипче. И само да питам, с тези темпове, кога очаквате да успеете да обработите, не да обработите, ми да приемете поне протоколите, накратко да кажете? Даваме всичко от себе си, не мога да кажа конкретен час. Борим се за всяка секунда да намалим времето. Добре, много ви благодаря. Успех и лека работа ви желая. Както разбрахте, половината от протоколите в Варна са обработени вече, но все още около 200, над 200 секционни комисии чакат да влязат тук и да си подадат своите книжа. Ние ще продължим да следим ситуацията. Благодаря ти, Невелина. Продължава приемането на книжа във Варна. В същия проблем се сблъскат и там в РИК много сгрешени протоколи при попълването, особено в обобщаването на машинното и хартиното гласуване. В този контекст ви питаме днес на нашата Facebook страница. Първо, основният въпрос, гласувахте ли? Да видим до момента как върви нашето гласуване на Facebook страницата ни. Повечето от вас сте гласували. Само един до момента отбелязва, че не е гласуван. Провокирахме ви с въпроса как сте гласували. Ако искате в коментарите да го напишете, да видим и част от тях. Ивайло Боянов, да, сега имам моралното право да коментирам и изисквам. Милен Милчев, разбира се, сега любопитно какво ще е правителството и кога ще са следващите избори за парламент. Именно тези въпроси ще разискваме и днес в нашето предаване. Как ще се нареди пъзел на 45-тото Народно събрание? Нека да погледнем сега и към актуалните данни, поне последните, които са публикувани на сайта на Централната избирателна комисия. При обработени протоколи, малко над 30% от секционните избирателни комисии и постъпили в районни избирателни комисии, до момента води ГЕРБ СДС с 23,92%, следвани от Има такъв народ с 18,81%, БСП за България 14,87%, Демократична България Обединение 11,02%, Движение за права и свободи 9,11%, Изправи се, мутри вън 5,12%. За сега ВМРО, Българско национално движение, остава под чертата, плътно следвани от БНО, Възраждане и Патриотичната коалиция Воля и НФСБ. Това са данни към 5.30 тази сутрин. Както видяхте и по места, продължава приемането на протоколи в районните избирателни комисии, така че актуални данни ще очакваме малко по-късно. Тук ще коментираме и с социолозите Боряна Димитрова и Андрей Райчев, съответно Gallup International и Alpha Research, с техните данни и паралелно преброяване на изборните книжа и данните, които те разполагат. Нека да видим именно това сега. Избирателна активност при 100% от паралелното преброяване. 47,5% избирателна активност. Спокойно може да кажем, доста над очакваната в тази ситуация. И данните за хората, които са отишли до урните, гласували са, но с опцията не подкрепям никого. При 100% от паралелното преброяване тази опция са избрали 1,5%.
Какво още може да ви покажем от социологията? Разпределение на вота по партии, отново при 100% обработени протоколи от паралелното преброяване. Ето ги и данните. ГЕРБ с малко над 25%. Втора политическа сила, Има такъв народ, с малко над 17%. Следвани от БСП с 15,7%, ДПС 10,7%. ДБ 9,9%, Изправи се, Мутри вън 4,6% и ВМРО за сега на абсолютната граница на чертата от 4%. Даните са на Alpha Research. Сега да минем към данните и на Gallup International. С опцията не подкрепям никого при 100% от паралелното преброяване. Отново данните са такива. 1,5% от гласувалите вчера са избрали именно тази опция. Не са намерили алтернатива, не са решили за кого да гласуват и са избрали не подкрепям никого. Да видим и данните от паралелното преброяване. 100% на Алфа. Това е на Галъп. На Галъп. Ние ги видяхме преди малко. Сега ще можем ли да видим и на Alpha Research? Така, избирателна активност и тук дават от 100% паралелно преброяване 47,5%. Добре, а малко по-късно отново към социологията. Ще направим, разбира се, и анализ на всички тези данни. Продължаваме обаче и да рисуваме картината по места. Време е да погледнем и как става приемането на изборните книжа в Арена Армеец в София. Карина Караниотова, включваме с информация. Добро утро! Добро утро, Хриси. Веднага насочвам въпросите с най-новата и прясна информация от тук към Полина Витанова, която е секретар на 23-та районна избирателна комисия. Добро утро. Добро утро, здравей. Как върви процеса? Процеса върви според очакванията. Приели сме 312 секционни избирателни комисии. Не става бързо приемането, отнема време, сборните грешки са доста. В протоколите, особено при разпределението на преференциите, общ брой преференции без преференции, съответно и при изборуването на другите числа, които не са малко. Това ли е нещото, което най-много убави процеса? Да, това е една голяма част, която много забавя процеса. Но неминуемо ще трябва да си свършим работата. А защо всеки път според вас се стига до толкова много грешки, след като има инструкции, видеоклипове, в които се обяснява как хората да гласуват, как да се попълват протоколите, всичко е добре описано, все пак се стига до грешки и то не е 50% от протоколите, става дума тук за 80-90%. Да, защото това са много числа, които след 13 часов ден напрегнат. Днес имаше доста висока избирателна активност. През много секции имаше доста чакащи и гласуващи пред целия ден. Хората са уморени, 30 кандидатски листи с гласове за кандидатската листа, с гласове за всеки един кандидат. Трябва да се отчете правилно, да се разпредели правилно. Така че това довежда до тези грешки. А може ли да се каже, че машинното гласуване, което е направено за по-бързо, за улесняване, за прозрачност, може ли да се каже, че то все още не е на етап, в който да улеснява изборния процес, по-скоро самото то създава пречки, защото още не е добре приложено? Ние все още не можем, нямаме пълен поглед и да анализираме в цялост, тъй като от това, което сме видяли, ние сравняваме числа на този етап и приемаме, но да, имаше доста неточности, доста обърквания, доста проблеми с машинното гласуване. В протокола не бяха изписани пред резултатите и пред удостоверяването на данните числата, които трябва да се пренесат в секционния избирателен протокол. Това също така затрудни, защото те трябваше да четат, да се ориентират, но... Още веднъж все пак да кажем, че тези грешки по никакъв начин не се отразяват на вота, на разпределението на партиите. Не, те по никакъв начин не се отразяват. Гласът на българските избиратели, резултатът е ясен още при определяне в секционните им избирателни комисии.
Тук при нас се осърняват сборни грешки, които по никакъв начин не довеждат и не променят избора и резултата, който са дали българските избиратели. Разбираме, че хората са изморени, че са седели с часове тук и че с напредването на вечерта и идването на сутринта наистина им омръзва от спазването на противоепидемичните мерки, започват да се скупчват, започват да махат маските, които толкова часове със сигурност пречат. Все пак има ли контрол в залата? Ами да, ние следиме, оказваме им съответно, ако някой е махнал маска. Денят за тях и за нас и нощта е трудна. Ние също от изборния ден сме от 6 сутринта. След като те си тръгнат, ние ще продължим доста дълго след това, докато се сканират всички протоколи, докато се обобщат резултатите, но вярвам, че и този път ще се справиме. Горе-долу прогноза до кога ще бъдат обработени протоколите тук, щом сега са около 60%. Може ли да се каже, че до ранния след обяд ще бъдат 100%? Ами, надяваме се, вече умората си казва думата. Ние също вече не работиме с тази бързина. Надяваме се, ако не до след обяд, до края на деня да ги приемем. Хората, като излизат отвътре, едни казват супер, мина, страхотно, няма никакви проблеми, а другите казват ужас. Не мога да разбера, нали, защо има толкова противоположни мнения, може би всеки от възприятията си. Ами, разбира се, тези, които имат съвсем други очаквания, възприятия, които не са участвали, вероятно за тях това е ужас. Но за тези, които са дългогодишни членове, а то вече стана нормалното това. Добре, и последно да ви попитам за ситуацията с Мая Манова и нейната формация Изправи се мутри вън. Какво точно се случи? Бяха допуснати двама застъпника от тази формация, но все пак критиката на Мая Манова беше, че медиите не се допускат вътре. Значи, преди да се допуснат тези двама застъпници, вътре отново имаше застъпник на коалицията, която представлява госпожа Манолова. Аз не мога да коментирам нейните изказвания. Това, което мога да кажа е, че ние тук обобщаваме вота на избирателите, които са дали в секционните избирателни комисии на нашия многомандатен избирателен район. И вотът е такъв, какъвто са го дали българските избиратели. Той тук не се променя, не се подменя, не се манипулира. Така че смятам, че е хубаво всички политици да приемат резултата такъв, какъвто са го дали за тях всички избиратели. Добре, благодаря ви. Още веднъж да обобщим. Над 50% от протоколите вече са обработени и се очаква до ранния следобед да бъдат обработени и 100%. Продължаваме да следим ситуацията. Благодаря ти, Карина. Още сюжети от изборния ден след малко. Сега прогнозата за времето с Ева Кикересова. Здравейте, уважаеми зрители! Обещахме ви актуална информация за хода на изборния ден вчера, какви са резултатите при обработването на протоколите. Ето и последните данни от ЦИК в 6.30 при обработени 36,41% от протоколите в районите, постъпили в районните избирателни комисии. Това, което може да кажем, че е леко стопена разликата между ГЕРБ СДС, които продължава да водят с 23,78% и Има такъв народ 19,03%. БСП за България продължава да бъде трета политическа сила с 14,85%. Следвани от Демократична България обединение 11,05%, ДПС 8,92% и Изправи се мутри вън с 5,12%. За сега също така продължава и ВМРО Българско национално движение да е под чертата с 3,57%. Много плътно следвани от Българско национално обединение 3,20%. Отново казвам данни при обработени 36% от протоколите, мисля, че беше колегите моля да върнат.
36,41% в 6.30 данни от официалния сайт на Централната избирателна комисия. Както видяхте, по места продължава да бъде и приемането на протоколите в районните избирателни комисии, така че тези цифри със сигурност ще търпят и някаква промяна, която ние в нашия ефир до 9 също ще следим. Така или иначе, още вчера при предварителните данни от екзит половете, някои от лидерите избраха да направят своите първи изявления, след като станаха ясни тези прогнозни данни. Други все още запазват мълчание. Ето обобщението от снощи. Партия ГЕРБ печели парламентарни избори за пети пореден път, напомни Бойко Борисов. А на тези, които се наричат млади партии, каза, че веднага след създаването си, ГЕРБ е спечелила вота през 2009 и от тогава до днес няма алтернатива. Разбирам огромното самочувствие на тези, които искат да говорят от името на народа. Разбирам. При повдигнато има настроението, скарали по 4-5-9% и считат, че това е много. Не, не е много. Те и 25 не са много. Но ако имаш 5% или 9% и говориш от името на народа, е доста смешно. Големият брой партии, които вероятно ще влязат в парламента, не притесняват лидера на ГЕРБ, защото по думите му истинската политика се прави именно в парламента и колкото по-голяма представителност има в него, толкова по-добре. Чувам за изказвания типа, важно е, че няма да е Борисов. Разбира се, и без Петел ще съмне. И без Борисов, и без ГЕРБ, и без вас, разбира се. Имате ли по-опитен от мен? Нали някой изпълнява международна подкрепа? Някой, който да се справил с три кризи? Финансова, икономическа или така наречената гръцка криза, позната? Или миграционната криза, или пандемията сега? България може да се промени и да изглежда още по-добре, коментира Борисов и каза, че истински се радва, че толкова много партии ще влязат в парламента, защото му е омръзнало сам да носи отговорност. Знаете ли, мили мои, колко е лесно да съберем няколко попа и ние и да ви гледаме саира в парламента? Няма да се справите, нямате експертиза, нямате хора, не разбирате. Трябва да се учите. А ние имаме огромен потенциал. Мои мили опоненти, познавам ви всички. Всичките сте работили с мен, или голямата част. Нека израдвайте се хубаво. Вече сте в парламент. Станахте депутат. Нали това беше зор още от лято? Искахте преврат. Обяснявахте, че не ни искат хората. Ето ние видяхте най-мирната, най-толерантната, най-позитивната, най-ефтината кампания дори. Аз си предлагам мир. Аз си предлагам да сложим експертите, да сложим хората, да поеме отговорност и да направим за България до декември максимално усилия, за да излезем от пандемията, да тръгнем нагоре. Тогава вече всичко е ясно. Това е моето предложение към всички. Порадвайте се 1-2 дена, 3 и след това помислете кое е стабилно и кое не е. И как можем да мобилизираме. Нали? Уж съединението прави силата. Това е герба. Айде да видим, можем ли се обединим в името на държавата. По-рано тази вечер за многобройните медии, които бяха в централата на ГЕРБ, излезе да говори само водачът на листата в Бургас, Любен Диловсин, който заяви, че на тези избори на фона на всички, които се обявяват за победители, реално има само един победител. Това са всички тия българи, които излязаха да гласуват, въпреки стреса, въпреки COVID, въпреки лошото време, те наистина са големите герои на тази вечер и заслужават всички адмирации на първо място. Това, че толкова много партии ще бъдат част от бъдещия парламент, според Диловсин, е доказателство за мъдростта на българския народ. И така видяхте, лидера на ГЕРБ избра Фейсбук, за да направи своя първи анализ на изборните резултати. Фейсбук избра и Слави Трифонов, а хората, негови екип, ефира на телевизията им. Вижте какво казаха. Лидерът на партия Има такъв народ се превърна в един от най-търсените политици в изборния ден.
След като по време на цялата предизборна кампания Слави Трифонов отказваше всякакви медийни изяви, точно 10 минути след обявения край на изборния ден от ЦИК, той написа в профила си във Фейсбук, че е със симптоми на COVID-19, заради което се е самоизолирал. Важно е това, което се случи днес. Важно е това, което вие направихте днес. Ако сте си задавали въпроса как изглежда суверенът, ето така изглежда. Обикновенно след изборите всички партии се обявяват за победители. Днес победителите сте вие. Вие си поискахте властта и промяната е неизбежна. На импровизиран брифинг в ефира на партийната телевизия заместник-председателят на Има такъв народ Тошко Йорданов отново потвърди заявената официална позиция на партията, че единствената възможна коалиция в новия парламент ще бъде с Демократична България и Изправи се, мутри вън. Резултатите общо взето са ясни, независимо дали нагоре или надолу. Ние ще си изпълним обещаното. Ние коалиция с ГЕРБ, ДПС, БСП и ако влязат на Шкембево и вода хората, с тях коалиции няма да правим. Няма да го направим, защото ние за разлика от тях не лъжим. Според Йорданов, партията е готова и за нов избор. Ако се стигне до нов избор, нов избор, в крайна сметка, това е начин на демокрацията. През избори да стигне до решение. Ако, ще видим. Те първо ще почват разговори, мнения и изявления. Неофициално представители на Има такъв народ очакват резултатите от вота зад граница да вдигнат процента гласували за тях. Представители на БСП все пак застанаха пред медиите, без обаче да коментират конкретните предварителни данни. Вижте. Единствено председателят на предизборния щаб на БСП Георги Свиленски говори пред медиите, като направи кратко изявление, в което изрази съмнение в достоверността на обявените резултати от гласуването. Извършваме пълно паралелно преброяване във всички секции в страната. Резултатите от това паралелно преброяване ще ви бъдат предоставени веднага след като имаме всички протоколи. И се надяваме, разбира се, тези резултати да съвпаднат и с резултатите, които след това ще обяви Централната избирателна комисия. Всички коментари относно тези прогнозни екзит полове, които излизат в момента, оставяме на другите политически партии. И ние ще коментираме резултати, истински, показани и определени от Централната избирателна комисия. Дали резултатите на БСП може да доведат до оставката на лидера Корнелия Нинова, изобщо не е обсъждано, посочи Георги Свиленски. И отново заяви, че ще дадат конкретни отговори на всички въпроси след паралелното преброяване. Той благодари на българите, които гласуваха въпреки COVID-кризата и лошото време. Благодари и на членовете на секционните комисии, които достойно изпълниха своите задължения в изборния ден, както и на застъпниците и наблюдателите. Продължаваме с анализа и първите коментари на политическите партии, които дойдоха от централите вчера, след като станаха ясни и първите предварителни резултати. Вижте анализа от Демократична България. Потенциалът на Демократична България не се изчерпва с резултата от тези избори, обяви лидерът на партията Христо Иванов и обясни, че тепърва ще се надграждат възможности и ще има нов диалог с други части от обществото. Виждаме една нова България, в която Бойко Борисов може да продължи да печели избори с административния си и финансовия си ресурс, но да не може да вземе властта. Това е една нова България, която ще трябва да свикне с перспективата след 11 години доминация на Борисов, че той просто вече няма да бъде на хоризонта в ролята си на този огромен динозавър. Иванов коментира, че заради доброто представяне на Демократична България, ДПС вече няма да е крайъгълният камък в управлението. Не казвам, че ние сме изместили ДПС. Казвам, че ДПС повече просто не може да играе ролята на вечния балансьор. И не само количествено, защото не е въпроса дали ние с малко ще успеем да в крайните резултати да ги надскочим или ще бъдем малко под тях. Самия факт, че в център дясното пространство, демократичната общност, може да заеме мястото количествено на ДПС и да ги измести от ролята на този, който налага дневния ред, е променена ситуация в България. Иванов допълни, че не са готови за партньорство с БСП.
Не са ясни представителство в парламента, което предстои да се случи. И второ, аз искам да минем всички през момента, в който трябва да гласуваме против правителството на Бойко Борисов. Защото това ще бъде един момент на истината, не само за избраните народни представители, но за цялата политическа система в България, когато всички видим, че царят е гол. По думите му, преговорите тепърва предстоят, заради което не пожела да бъде по-конкретен с кого биха си партнирали. И реакцията от ДПС не закъсня. Ето обобщението. По отношение състав на бъдещия кабинет, лидерът Карадайъ коментира, че всичко е възможно. Един от заместниците му, Хасан Азиз, каза, че са готови за диалог между политическите партии. Ако имат допирни точки, заедно могат да определят стратегическите цели на България. В цялата кампания ние казвахме едно и също нещо. България се нуждае от свой обединяване на всички политически партии за определянето на стратегическите цели. Диалог между всички партии, независимо от шарения състав, който се очертава в българския парламент. Ръководството на Движението за права и свободи благодари на симпатизантите си за това, че са преодолели страха си от пандемията и са подкрепили програмата им за ускорено политическо развитие на страната. И от Изправи се, мутри вън, коалицията, която също влиза в парламента, коментираха предварителните данни от екзит половете. Вижте. Според съпредседателя на Изправи се, мутри вън, Майя Манолова, ГЕРБ са загубили тези избори, а протестният вот е спечелил и е първа политическа сила. Най-важното според нея е, че хората са излезли и са гласували, въпреки проблемите с машините, гласуването зад граница и купеният вот. Ясно е, ние го казахме, че по никакъв повод и в никакви конфигурации нито ще подкрепяме, нито ще търсим подкрепа, общи действия или каквото идея съвместно с ГЕРБ и ДПС за ВМРО най-вероятно няма да влязат в следващия парламент. Манолова уточни и че Демократична България и Има такъв народ не са техни конкуренти, а партньори. На същата позиция е и другия съпредседател на коалицията Николай Хаджигенов. Нещо, което не харесва не само на нас, на много от хората не харесва, ще трябва да се говори с БСП, защото 121 гласа не са възможни без техните гласове. И не това не означава коалиция. Според Арман Бабикян най-важното е, че Борисов няма да е на власт. Слави се струва да бъде поздравен и Слави поздравявам те за резултата. Поздравявам и колегите от Демократична България, но искам да благодаря на всички, които подкрепиха Изправи се, мутри вън. И извън България, и тези в България. С кого точно ще се коалират следващия парламент от Изправи се, мутри вън, ще решават след като станат ясни окончателните резултати. И реакцията от ВМРО следва сега. Вижте и нея. За масови изборни нарушения у нас и в Турция алармира лидерът на ВМРО. Цял ден да се агитира на турски. В секцията влиза избирател, на който на ръката му е написано за кой трябва да гласува. Членовете на секционната избирателна комисия на турски му обясняват за кой номер трябва да гласува. И задавам въпроса, нормално ли е в една секция да гласуват 1505 човека? Нека да не говорим за циганските села в България. Централната избирателна комисия позволи цигански работи да се случват извън България. Според Каракачанов, пред ВМРО никога не е стояла дилемата за следизборно коалиране. Ние безпринципни коалиции не правиме. ВМРО нито се предава, нито се продава. ГЕРБ са наши партньори, ние работихме с тях нормално. Имали сме много разминавания, но в края на краищата мисля, че за 4 години свършихме много добри и полезни неща за държавата. Според председателя на предизборния щаб Юлиан Ангелов, ВМРО остава единствената автентична патриотична партия у нас. ВМРО успя да мобилизира патриотичния вот в България, може да не на 100%, но голяма част от българските патриоти гласуваха за нас. От ВМРО очакват повишаване на изборния резултат след обработката на секциите от големите градове и чужбина. Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Разбира се, акцентът в днешното ни предаване са изборните резултати. Следим ги в реално време с всичко, което актуализирате като данни в Централната избирателна комисия. След малко отново към цифрите и анализа. Сега по места. Велико Търново попадна в фокуса на вниманието ни вчера, защото там машинното гласуване беше отменено. За изборите в града ще ни разкаже повече Мирела Дончева. Добро утро.
Добро утро! Намираме се пред районната избирателна комисия в Велико Търново. Към този час и тук все още продължава предаването на изборните книжа. Около 30% от протоколите до момента са обработени. Ние сме заедно с председателя на РИК Велико Търново, Десислава Йонкова. Госпожо Йонкова, кажете ни какво се случва към този момент, колко от секциите успяха вече да предадат своите бюлетини и протоколи. Добро утро и от районната избирателна комисия. В действителност изборният процес продължава за районната избирателна комисия, тъй като, както знаете, самите протоколи са много големи, много обемни. Вкарването на информацията в информационния център отнема време, проверките отнемат време, отделно има грешки, които също тяхното установяване отнема време, така че към настоящия момент са обработени 33.33% от реално секционните комисии. Което ще рече около 150 от протоколите. Точно така. Имаме окончателно потвърдени, т.е. сканирани в интернет 142 секции и техните резултати и около 180 номер в момента са при колегите в районната избирателна комисия. Вчера наистина Велико Търново влезе в фокуса, обектива на всички заради проблема, който се случи по-малко от 2 часа след началото на изборния ден. Наложи се да бъде преустановено машинното гласуване. Каква беше причината според вас за този проблем? Оказва се софтуерен. Не можем да изразим мнение като комисия, поради каква причина се е стигнало до тази техническа грешка и набирането на кандидатите на един от субектите в изборния процес не по начина, по който реално те са регистрирани в районната избирателна комисия. Но като цяло, след като Централната избирателна комисия се разпореди, процесът беше преустановен по отношение на машинното гласуване, но реално гласуването не беше спряно в нито една от секциите, така че всеки, който поиска, може да упражни вота си. Нека отново да обясним за хората, които все пак успяха в ранните часове да гласуват машинно, да упражнят това свое право, а техния вот ще бъде зачетен. Абсолютно, няма никакъв проблем. И до момента тяхния вод се зачита. В смисъл, флашките от машините в момента се слагат на устройства на информационно обслужване и резултата, който е бил до момента, в който е работила машината, се зачита. Освен това, същият е пренесен на протокола на секционната избирателна комисия и на места, когато при преписването секционната комисия не е спазила съответния ред, избива контрола, която се установява от районната избирателна комисия, поправя се по начина, по който е в окончателния протокол на машината, за да има равнение на машина и това, което е като хартиени бюлетини и така се прави окончателния протокол. Вчера и от Централната избирателна комисия обърнаха внимание на това, че сутринта при отпечатването на нулевия протокол никой от членовете на секционните комисии не е обърнал внимание за този проблем, за това, че при една от коалициите има разместване на последните трима кандидати, които се качиха нагоре в листата. Според вас имаше ли пропуски в обучението? Трябваше ли да бъде акцентирано, обърнато внимание? Искам само да отбележа, че за първи път има такова масово гласуване в страната, не само в област Велико Търново. И в този смисъл не се е очаквало, че е възможно да се случи такова нещо, че да се акцентира точно към по време на обучението за такава проверка. Доколкото за първи път се провежда такова мащабно гласуване с машини, и до сега не е имало такова, нямаше как да се предвиди едно такова обстоятелство. Благодаря ви много. Това е, колеги, към момента от Велико Търново. Продължаваме да следим развитието на ситуацията и през днешния ден.
Благодаря ти, Мирела. И в Руси изборния ден не се размина без проблеми. Неуредици имаше около гласуването на хората с увреждания. В някои секции машините за гласуване за кратко отказаха да работят. Но не заради технически или софтуерен проблем, а от престараване с дезинфектант. Още информация за изборния ден в Руси. Сега Теодор Стамбулиев. Добро утро. Добро утро. Да, изборният ден приключи около 21 часа, но както виждате тук работата продължава и няма изгледи скоро да приключи. При добри изгледи може би около 10 часа вечерта в най-лошата ситуация ще продължи и до малките часове на следващия ден. Сега с мен е председателят на избирателната комисия в Русе, госпожа Хинкова. Госпожо Хинкова, разкажете как протече изборният ден и какво се случва на практика? Изборният ден протече нормално, нямаше проблеми с самото гласуване, но за съжаление имаше доста проблеми, свързани с машините. Те продължават и сега. Много фрапираше случая в две двойки секции, има разменени машини, което наложи в момента да търсим много нестандартен начин за отчитане на резултата, тъй като във всяка една от тези комисии се оказа, че има разписка с номера на другата комисия, но в която е отчетен резултата на тази комисия, в която е гласувано. Чисто формално това не може да бъде вкарано като данни от информационно обслужване, нито могат да бъдат прочетени флаш памет на всяка машина, за да бъдат вкарани, което наложи пък ние да се опитваме да решим този проблем с протоколи, с решения. Какво ще се случи с тези гласове? Колко гласове са заключени, така да го наречем, в тези машини? Намерихме начин. Ние ги отчетохме, като потърсихме целите комисии и накарахме ги да си направят протоколи, че това са техните резултати. Да се подпише цялата комисия, че това са резултатите. След това ние взехме решение, че приемаме, че това са техните резултати. Сега остава информационно обслужване също да вземе решение, а предполагам накрая и Централната избирателна комисия. Освен това имаше през деня многократни прекъсвания на машините. Някои от тях доведоха до това, че след прекъсването излизаха нови разписки. Имаше ли сигнали за нарушение? Имаше сигнали през изминалия ден, но сигналите не бяха сериозни. Повечето от тях бяха свързани с недоволство на гражданите от това, че заради мерките се налагаше да изчакват продължително време пред секциите, да спазват дистанция, нямаше място за застъпниците, които да наблюдават изборния процес. Всички тия неща направиха този процес доста по-труден и по-неудобен. Благодаря ви. Както разбрахте, за момента няма регистрирани съществени нарушения. Обработени са около 200 от протоколите. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор Стамбулиев, с обобщение за ситуацията в Русе. Връщаме се отново в Варна. С Невелина Нягова следим как става обработването на протоколите там. Невелина, отново здравей. Добро утро. Този път се включваме пред самата зала, където се приемат протоколите, за да ви покажем как точно изглежда този тесен геобразен коридор. От едната страна има хора, които чакат. И има даже припаднали хора. Лекарите допреди малко бяха при тях, за да ги прегледат. Има над 200 секционни комисии. Членовете са тук и чакат да бъдат приети. Елате насам, само за да ви покажем. Тук това е този тесен коридор, по който трябва да стигнат до залата, където да приемат техните документи. Както виждате, хората са насядали по земята. Масово казва, че има абсолютно пълен хаос в организацията. Всички от тях са казвали, че са стояли в секциите си и са чакали да дойдат да ги ескортират. В един момент, след между 2 и между 4 часа сутринта, масово са ескортирали абсолютно всички секции тук до районната избирателна комисия. Затова се е получило това струпване. Хората казват и да искаме, не можем да спазваме дистанция от метър и половина, дори от сантиметър и половина не можем да спазваме такава дистанция. Сега ще се върнем обратно, за да ви покажа пък и тук едни други хора, които казват, че чакат от колко часа чакате вие? От колко часа чакате? 4. Тук от 4. Иначе чакаме от 1 часа да ни дадат час, защото в началото трябваше да има организация, всеки да има час, нали, за влизане. Така или иначе никой не ни даде час. Накрая дойдохме тук, стояхме 2 часа на дъжда, навън имаше огромна опашка, където имаше дистанция
може би сантиметър от човек до човек. Стояхме 2 часа отвън, сега стоим тук вече 2-3 часа. Така, вие сте получили номер, за да влезете. Кой номер сте? После получихме. 406. И кои в момента обработват? 260, мислиш. 260. От групата участвали ли сте в избори? Имало ли е подобно? Няма и да участвам. Няма и да участвам повече. Да, да. Добре, благодаря ви, ми успех ви пожелавам. Така, оказва се, че всъщност в един и същи момент са били докарани масово председателите и членовете на секционните комисии тук. Затова се е получило това струпване. Самия факт, че навън е студено, цяла вечер е валял дъжд, не е позволило на хората да спазват тази дистанция. Изнервени, ядосани, недоспали. Такава е ситуацията тук в районната избирателна комисия във Варна. Ние ще продължим да следим каква е темата и ситуацията. Благодаря ти. Невелина нагледно показа за какво става въпрос във Варна. Предполагаме, че не само там. Видяхте наживо как в кавички се спазва дистанция, противоепидемични мерки и всичко, което властите призоваваха в изборния ден. Часовете след това вече хората изнервени, часове наред чакайки да бъдат приети от районната избирателна комисия. Някои от тях видяхте вече и без маски за дистанция. Дума не може да става. Припаднали хора и прочие. Картина, която сме виждали на други избори, за съжаление и тази година виждаме отново. Отиваме сега в Благоевград. Йорданка Бакалска ще ни каже там как се случат нещата. Йорданка, добро утро! Добро утро. За разлика от други градове в страната, ситуацията в Благоевград е сравнително спокойна. Както може да видите, тук в сградата на драматичния театър зад мен се случват нещата, грубо казано. Пристигат все още членове на секционни избирателни комисии от областта, които носят изборни книжа, но като цяло ситуацията е спокойна. Няма струпване на хора. Нямаме и информация за възникване на конфликти. Хора от региона споделиха членове на секционни избирателни комисии, че им се наложило да чакат часове, докато предадат документацията си, но това се е случвало според определен наред и, както казах, като цяло ситуацията е спокойна и се регулира. Около сградата тук на драматичния театър са разположени дежурни екипи на пожарната, на полицията, които следят правилно да се случват нещата, както има и медицински екип тук на място. Според данните към 5 часа и 30 минути тази сутрин са обработени 17,86 от протоколите в районната избирателна комисия. Най-много са гласували за коалицията ГЕРБ СДС, малко над 33%. На второ място с малко над 18% се нарежда политическа партия Има такъв народ и малко над 13% са дали своя вот за БСП за България. Приемането на изборните книжа продължава все още, но при стриктно спазване на противоепидемичните мерки. Иначе и самия изборен ден вчера тук в Благоевград премина без сериозни нарушения. В районната избирателна комисия бяха подадени 43 жалби. Някои от тях са сведени до решение и разглеждане към прокуратурата в Благоевград. Най-често жалбите бяха свързани с купуване на гласове и недоволство от страна на граждани. Това е за сега от тук. Продължаваме да следим ситуацията. Йорданка Бакалска с обобщение на ситуацията в Благоевград. Вижте какво нещо е. Там пък имаме една добра новина. Можем да го отчетем. По-спокойно преминава, поне до момента. Дори видяхме, че няма и опашки за нещо, за което в Варна може би само могат да си мечтаят в този момент. Какво се случва в Бургас? Ще ни каже Светлана Ганчева. Добро утро! Добро утро от Бургас, в зала Бойчо Брънзов, където обикновено се настанява районната избирателна комисия. След малко оператора ще ви покаже, че хората са изморени, но чакат. Няма хора без маски. Организацията е такава, че се поддържа необходимата дистанция. Има изключително много хора, които организират придвижването на председателите и на членовете, които носят пък самите бюлетини. Това, което можем да кажем, че изборите в Бургас приключиха с активност 48,66%. Това е с 7% по-малко спрямо предишните парламентарни избори. Най-активни са били тази година в Приморско, Царево и Созопол. Най-слабо е гласуването в Айтос. Над 361 000 са хората, имащи право на глас. Първи, които донесоха протокола си снощи тук, редовна секция, беше 331. Питахме ги дали са имали проблеми с попълването на документите. Казаха, че не. Това, което показват и данните на районната избирателна комисия до тук,
Малко под 2% са недействителните гласове, а обработката на документите върви сравнително нормално. Това означава, че и грешките в протоколите тук в Бургас не са много. Имаше сигнали за нарушения. Секция, в която имало черни вместо сини химикалки, вота на хората ще бъде признат, уточниха. Част от машините също показаха черни екрани сутринта, но и този проблем беше решен, така че машинният вод в Бургас мина без затруднения. Бургаски избирателен район е един от големите в страната. 14 народни представители излъчват от тук. Повече излизат само от 23-ти МИР в София и от Варна. В предния парламент представители имаха 4 партии от Бургас. Сега се очаква те да бъдат 6 или 7. Данните за обработени протоколи се подават през 2 часа тук от районната избирателна комисия. По информация към 5 часа или малко над 37 на 100 обработени протоколи, около 60 000 гласували. Вотът на бургазли повтаря националния. ГЕРБ имат най-много, малко над 25 на 100. Следвани от Има такъв народ с 18, БСП с 14. Демократична България, Изправи се, мутри вън. Над 4%, поне при една трета обработени протоколи, имат ВМРО и Воля на ФСБ. А преди да дойдат протоколите от региона, ДПС все още е с 3,56 резултат, но се очаква това да се промени. Прогнозите са, че всички партии, участвали до сега в парламента, ще имат по-малко свои представители в новото народно събрание спрямо предишния мандат. Както в национален мащаб, така и в Бургас, картината ще бъде доста пъстра. Ние продължаваме да следим броенето на бюлетините в Бургас. Още веднъж тук нещата текат спокойно. Благодаря ти, Светлана. Спокойно, но като гледам кадрите от залата в Бургас, отново се сещам за противоепидемичните мерки. Ограниченията от 30% на капацитета в, например, фитнес-залите и 15 души в кръщенета и сватби. Виждате каква е навалицата в Бургас, а и не само в тези зали. Надяваме се, че все пак другите противоепидемични мерки там се спазват, поне хората са с маски постоянно. Изборният ден във Видин премина спокойно, без сериозни нарушения, поне официално. До МВР нямаше подадени сигнали за купен вод. Екипът ни обаче разговаря с хора, които разказаха, че са запознати с схеми за купен вод. В деня на вчера до дилерите се достигна трудно. Хората разказваха, че сметките обикновено се уреждат около 2 седмици преди изборите. Всичко това беше информация на нашия репортер Тихомир Игнатов. Сега го включваме с общо обобщение и с продължаващото броене и приемане на протоколи в Видин. Здравей! Добро утро! В момента се намираме в спортната зала в Видин, където всъщност се предават изборните книжа. Част от хората в момента изчакват навън в бусове. Хората заявиха, че са доста уморени. Някои от тях вече са на крак повече от 24 часа. Това, което разбрахме, е, че до момента са минали горе-долу половината секция. Те са общо около 250. Повече информация за това какво се случва тук сега ще разберем от председателя на РИК Видин, Даниел Боянов. Добро утро! Докъде стигнахте и каква е организацията? Както казахте и вие, около половината от секциите вече сме успели да обработим. Организацията е максималната на база хората, с които разполагаме. РИК Видин е от 15 човека. Както виждате, тук са ситуирани 17 работни места, като сме привлекли технически сътрудници, които да помагат с техническата част. Има ли грешки при попълването на протоколите? Грешки, особено в тези, които имат и машинно гласуване, тъй като там са много цифри. И на доста места се случват чисто технически грешки при разминаване на редове. От една страна самите протоколи са така направени, че няма ясно разграничение между различните партии. В смисъл няма по-удебелена черта или по някакъв друг начин така, визуално да се разграничи. И при умората след вчерашния ден голяма част от комисиите просто са пренесли едни резултати надолу, особено когато се е получило няколко поредни партии, които да са с нулеви гласове. Това доста често се наблюдава. Грешки повечето са технически, сборни грешки при изчисляванията. За наш късмет грешките, които са в гласовете на партията са изключително малко. До момента само 2 комисии се наложи да се събират отново, за да си уточняват резултата.
Казахте, че от 18 години се занимавате с избори, участвате толкова, в избори, но това са най-тежките за вас. Защо? Можете да направите проверка сами. В страницата на ЦИК има архив. Никога до сега не е имало протокол от 14 страници. С това количество цифри, което трябва да бъде изписано, и с толкова позиции за разнасяне на изборни резултати, за първи път се случва, поне доколкото на мен ми е известно, последните 15 години и повече. Кога ще приключите според вас? Хората продължават да чакат отвън в бусовете? Хората отвън в бусовете вече няма хора. Преди малко сте ги видели, може би последните. Вече всички са влезли в залата. От една страна, тежките протоколи, тези, които бяха с хартия и с машина, вече почти отминаха. Те бяха повечето в града, в големите секции, и те ни забавиха заради многото цифри и заради доста грешки, които имаха, особено в първа част от протоколите, както ви казах, в техническата. Но сега лошото е, че вече колегите от РИК са доста уморени. Ние сме все пак на крак вече повече от 24 часа. От вчера от 6 часа сме на линия. Да, разбирам ви, работата продължава, работата продължава и е доста натоварено. Тук такава обстановката към този час в спортната зала във Видин. Благодаря ти, Тихомир. Със сигурност и умората вече оказа своето влияние. Дано и там скоро бъдат приети и обработени изборните книжа. Кратко прекъсване за реклама. Продължаваме след това с сюжетите по места, а тук в студиото ще коментираме всички тези изборни нарушения, на които станахме свидетели вчера. Здравейте отново, уважаеми зрители. Време вече да погледнем и към вота в чужбина. Прехвърляме се в Съединените американски щати и включваме Елена Цанева, кореспондент на БНР в Чикаго. Добро утро, госпожо Цанева. Добро утро. Кажете ни как премина гласуването на нашите сънародници в щатите? Аз мисля, че най-напред спокойно. Доста активно, но според мен е недостатъчно. В България вече дочувам и разбирам, че пресмятате процентите на печелещите и губещите, събирате жалби и възражения, но и ние вече броим бюлетини в края на един наистина изморителен и за нас ден, защото при вас вече е сутрин, при нас все още е вечер. Някои сме, както виждате, още и с стикърчетата, че сме гласували. На източния бряг приключиха с гласуването преди 4 часа и половина, при нас преди 3 часа и половина в Чикаго. В 6 часа сутринта българско време затвориха и секциите по западния бряг в районите на Лос-Анджелес, Сан-Франциско, Феникс, Лас-Вегас, Сиатъл и други селища от щатите Калифорния, Невада, Орегон и щата Вашингтон. Дали нещо ще се промени обаче с процентите, не зная, но както ми каза Крася Блянгова, една от гласуващите, длъжни сме да го направим заради майките, заради бащите си, заради близките и приятелите си в България, а и заради самите себе си. Българите в Съединените щати, по моите изчисления, според това, което наблюдавах в Чикаго, не са гласували брой, който би могъл да промени съществено процентите, според мене. Мисля, че резултатите за Чикаго ще бъдат около 3000 или малко над 3000 гласували, а общо за Съединените щати, съдейки по останалите 30 секции, ще бъдат може би някъде около 11-12 хиляди. Не съм сигурна, това е моя прогноза, не мога да кажа точни цифри за това, защото само преди часове затвориха секциите, броят се бюлетините и това ще продължи сигурно още доста часове. Разбрах само, че на едно место в Синцинати, където е малка избирателната секция, е завършено броенето и казаха, че гласовете, които имат там за Да България и Има такъв народ, имат по еднакъв брой гласове, следвани от Възраждане и ГЕРБ. За другите секции, които са по-големи или са по-разпръснати, все още не мога да дам информация как точно стоят нещата.
Впечатляващото обаче за хората, които бяха в изборните секции в Чикаго, беше това, че много млади хора гласуваха този път. Магдалена Колева, която беше председател на една от секциите в предградието Дисплейнс, наблюдавала е поток от хора, 754 човека, които са преминали през секцията, и според нея 50-60% от гласуващите са били хора на възраст между 35-40 години, млади семейства с деца или несемейни, хора, които по някакъв начин търсят и вероятно обратно път към родината, за да реализират себе си. Аз направих доста анкети днес, имах среща с много хора и виждах каква надежда искаха да имат, да видят промяна, че нещо добро се случва, че България може да поеме по нов път на развитие. Имаше и възрастни хора, които гласуваха, разбира се. А в избирателната секция в предградието Арлингтън Хайтс ми казаха, че 90 годишна жена е гласувала. Така че заинтересовани са от това какво ще се случи и на къде ще тръгнат нещата и младите, и възрастните. Обаче, какъв е фактора, който може би демотивира българите не само в Америка, а въобще българите в чужбина да не са толкова активни по време на гласуването, на изборите? Според мен един от тези фактори е този, че ние никога не можем да разбереме къде отиват нашите гласове. В кой избирателен район потъват гласовете на българите, които гласуват навън. Добре, госпожо Цанева, благодаря ви за този анализ в нашето студио. Ще имаме повод в следващите дни отново да се чуем с вас, да направите вашия коментар вече и при по-ясни данни, надявам се, в следващите часове. И още една гледна точка от чужбина. Александър Марков е в Истанбул. Сашо, как премина изборния ден при теб? Вчера видяхме опашки, имаше известно напрежение с декларациите за гласуване. Добро утро. Първо да започна с актуалните цифри. 13942 души са гласували в Турция до момента при определен процент от обработените протоколи, а именно от големите градове като Истанбул, Измир и Одрин, и без да бъдат обработени протоколите в Бурса, Чорлу и Ялова, които са трите града с най-компактно населени с български селници. От тези 13942 гласували, 4600 са в Истанбул при 100% от обработените протоколи. Със сигурност тази активност е доста по-малка от близо 30 000 души, които гласуваха през 2017 година, много по-малко от 60 000 през 2013 и доста по-малко от над 100 000, които гласуваха през 2009 година. Иначе изборният ден премина по знака на два проблема. Първия – опашките пред 7-те избирателни секции в Истанбул, и втория – неяснотата и хаоса, който се създаде около декларациите, които българските изселници трябваше да попълват. Още при началото на изборите от изселническите организации предупредиха, че при имащи право на глас около 350 000 граждани с български паспорт, 35 секции, ограничението, което е в сила, разбира се, не само за Турция, но за всички страни извън Европейския съюз, това ограничение ще доведе до опашки пред избирателните секции. Вчера такива имаше. Декларациите отново се превърнаха в традиционен проблем при гласуване. Три пъти секционните избирателни комисии тук трябваше да прегласуват собствени решения. Дали може да се гласува с предварително попълнени такива декларации, или те трябва да бъдат попълни собственоръчно на ръка от всеки един от избирателите в изборното помещение. В крайна сметка, в 20 часа избирателните секции затвориха врати и броенето започна. Не се наложи удължаване на изборния ден. За сега най-много гласували, пак казвам, са в Истанбул, близо 5000 души. Следващия град с най-висока активност, това е, разбира се, област Текирдал. Остава да видим какво ще се случи в Бурса. Града е изключително интересен, тъй като оттам се очакват много гласове, за да се оформи крайния вариант на активността от Турция на тези избори. Като цяло обаче, с изключение на опашките декларации, изборите тук преминаха сравнително спокойно. Благодаря ти, Сашо. Още обобщение, разбира се, очакваме от теб и в новините по света и у нас. И сега последните данни, публикувани на сайта на ЦИК към 7.30, при обработени 42,47% от протоколите в районните избирателни комисии. Нека да видим
Моля колегите само да подредят, за да се ориентираме и по-бързо по гласове до момента обработените данни. ГЕРБ СДС 24,15%, следвани от Има такъв народ 19%, БСП за България, трета политическа сила с 14,88%, Демократична България обединени 10,97%, следвани от ДПС 8,71%, Изправи се мутри вън 5,08%. ВМРО, Българско национално движение, за сега остават под чертата с 3,58%. Още актуални данни очакваме и по-късно. Виждате, че те се променят буквално на всеки 30 минути, така че и ние ви правим свидетели на всичко това. Време обаче да поговорим в нашото студио за всичко това, пък, което нашите репортери вече ви разказаха по места, за проблемите, които имаше вчера и които продължава да има и днес, за съжаление. Тук са Калин Славов от Прозрачност без граници, Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. Добро утро, здравейте. Добро утро, здравейте. Е, случили се демокрацията? Прозрачни и честни избори ли имахме? Значи, аз си мисля, че имаме традиционни избори. Нали? Вероятно по-хаотични по две причини. Това смесване на машинно и традиционно гласуване и, разбира се, пандемията, съответно мерките, което очевидно създава и притеснение на хората и понякога странни организации гледах на няколко места. Сега по отношение на, нали, казвам моето мнение, от това, което преди всичко виждаме по медиите, отличен опит. По отношение на така наречения купен и контролиран вод, не мисля, че имаме някакви големи разлики. Пак имаме сигнали за и за така коментари в тая посока. Интересно е, че примерно една партия, която е на ръба, нали, не е успяла да организира достатъчен накупен вод, т.е. това не е очевидно лесен процес. Ще продължим този разговор с купения вод и сигналите по места, защото това е едно от нещата, които, за съжаление, тази година видяхме. Но в връзка с това, че за тази година, в която имаше и противоепидемични мерки, куп други неща, които по принцип затрудняват изборния процес, въвеждането на машините, трябваше ли да се случи сега според вас? Това утежни ли ситуацията? Въвеждането на машините не беше лоша идея, но може би не се случи по най-добрия начин. Видяхме, наред с чисто техническите проблеми, за съжаление, в нашия офис, където имаше център за приемане на обаждания в рамките на изборния ден, свързани с нарушения, имаше доста обаждания, свързани с начина, по който секционните избирателни комисии се опитваха да откажат избирателите да гласуват с машини. Защо? Под различни предлози. Машината щяла да почне да работи по-късно. По различни причини подават директно бюлетина, без изобщо да насочват към алтернативата гласуване с машина. Сега причините могат да бъдат различни, но вероятно това е бил някакъв опит да спестят работа в процеса на съставане на протоколите след края на изборния ден. Видяхме, че всъщност това се оказа едно от най-сериозните препятствия пред нормалното приемане на протоколите в районните избирателни комисии. Обърканите протоколи заради сложните контроли, заради сложния начин, по който се изчисляват резултатите. Нещо, за което предупреждаваха. Предупреждавахме и ние. Съвършено безсмислено и ненужно дублиране на гласуването с хартиени бюлетини и с машини. Можеше да се отиде към изцяло машинно гласуване при една малко по-добра организация. Но добре, защо се стигна до тук във Велико Търново изцяло да отпадне машинното гласуване заради грешка в машините? Тук имаше секция, в която пък машината паднала, после спряла да работи и пък не била включена. Нали имаше резервни машини? Нали имаше хора, които трябваше да отговарят за това, ако стане някакъв дефект? Какво не сработи в изборния ден? Тук има един ключов проблем, начина по който ЦИК се отнася към възможностите на експертите извън своя собствен кръг да бъдат полезни в изборния процес.
Има модерни начини, по които се осигурява работенето на такива машини по един нормален начин. Това е така наречения отворен код, до който могат да имат достъп всички, за да се убедят в начина на неговото функциониране, в липсите на грешки. Това е възможността да се извърши проверка на вече инсталирани машини за съответствие на начина, по който трябва това да се случи. Това нямаше да се случи в Търново, т.е. сбърканите екрани на машините, ако имаше възможност да бъдат те проверени и тествани. Но има ли някакъв умисъл според вас, господин Безлов? Хайде, дори да излезем темата само за машините на места, имало дори химикалки с черен цвят, при положение, че знаем, че трябва да е само със син. Да, сега това недоглежда, нали? Значи аз винаги може да има подозрение, особено знаеки процента на контролирания купен вод. Какъв е той според вас този процент? Различно, зависи как го смятате. Ние пренаправена опит да се направи една така оценка и той се движи между, при най-консервативната оценка, да кажем 5-6%, до 18-19% дори, ако сега разбира се... 18-19% от всички гласували, 47 да, значи или няколко. Около 2500 секции, но имайте предвид следното, че вие в те 2500 секции може да имате и купен, и контролиран вод, и нормален вод. Тоест, зависи как го изчислявате, но при всички положения имате един значим процент проблемен вод, т.е. вод, за който се съмняваме. Сега един от проблемите, който коментирайки за машинното гласуване и това разпечатване, значи аз си мисля, че има там един много сериозен психологически проблем, защото вие слагате вашия глас в една кутия електронна и всъщност не знаете какво излиза. Т.е. не вярвате на този, който управлява кутията, така да го кажем, че той не е купен или че е достатъчно компетентен. И затова, нали, тая идея да има тая хартия, все пак, нали, и това да доведе до ни огромни списъци, които, нали, аз, нали, не съм виждал какво се случва в реалността, но само мога да си го представя това, което се преразказва. То всички тези противоречия, нали, които има между политическите партии, които в много отношения не са по същество, но са заради конфликта между партиите. Всичко това прави достатъчно сложен на ситуацията. Вие, разбира се, може да го опростите, но в момента, в който го опростите, ще започнат проблемите с това, че вие вероятно влияете на вота. И така нататък. Тоест, добре, кой ще поеме отговорност? Или по-правилният въпрос е кой няма да поеме отговорност за всичко, което се случи като проблеми вчера? Това е част от проблема, че отговорността не е ясно разпределена между различните участници. Безспорно обаче в случая с Търново ми се струва, че отговорността трябва да бъде на тези, които са въвели софтуерно бюлетината вътре в машината. Исках само да добавя още нещо. Контролирането на информацията, която се събира в тези машини. Това е разнасяне на флашки. Малко наистина може би обърква избирателя къде и какво се случва с гласа му. Има модерни технологии, които позволяват много по-висок процент на сигурност, като например блокчейн технологиите, разпределеното използване на данни в различни компютърни устройства. Така че тази технология може да бъде сигурна и добре работеща, но имам усещането, че идеята машините да се използват като една стъпка към използването на електронното дистанционно гласуване, тази идея, която беше залегнала в разработката на кодекса и включването на машините, гласуването в чужбина в този контекст. Виждате, че голяма част от българските граждани всъщност са поставени пред невъзможност да подадат гласа си. Гражданите в чужбина. 35 секции в големи държави, като щатите, като Великобритания. Да, ние чухме току-що, че избирателната активност. Това е чисто конституционен проблем. Равното право на гласуване и възможността всеки един от българските граждани да подаде гласа си. 35 секции просто не могат да стигнат. Президентските избори, които са на есен, това нещо трябва да бъде законодателно променено. Има няколко месеца до тогава да бъде взето по внимание наистина това, но да ви насоча към още нещо. Ние се говорим за технологии, за машини и прочее, но ние вчера с един експеримент на репортера ни Татяна Йорданова показахме, че с цветно копие от един лев, един студент може да гласува на повече места от едно. Просто секционната избирателна комисия изобщо не разбра, че това е копие, ксерокопие.
От Централната избирателна комисия чухме обяснение, като ами те трябваше просто да пробват там, да видят нещо, да намокрят печат и така нататък. За каква сигурност говорим тогава с един печат да се гарантира, че един човек ще бъде достатъчно съвестен и няма да гласува за повече? Трябваше ли за това да се помисли? След това се правят проверки след края на изборния ден. Всяка една декларация се проверява. Проверява се гласуването, дали един човек е гласувал на повече от едно място и той след това си има наказателната отговорност за това. Така че има и втора бариера. Тоест беше достатъчна тази защита, не е нужна повече. Ако решим да се лъжим, винаги ще намерим начин. Ако искаме да направим конспирация, аз нали мога да си направя за 10 човека с различни ЕГН-та и тогава действително може да стане много как да кажем, сложно и изведнъж се окаже, че има хора, които си имат реални ЕГН-та, но вие как да ги различите? Проверката те първо очевидно предстои. Ще говорим за купените. Единият е гласувал с личната си карта, другия с цветно копие. Вие, да, смисъл, да. Като го имате вече на хартия, кой е истински? Купените гласове. Голяма тема. Преди да я коментираме обаче, да се насочим сега към Плевен, защото там има бързи процедури, бързи производства по наказания в деня на вота, именно за търговия с гласове. Зорница Илиева, включваме с още информация. Добро утро. Добро утро. Първата информация, която давам, бих казала с едно удивление, че аз лично имам затруднения с събирането на рутинната информация от районната избирателна комисия. Има тук напрежение. Хората, с които разговарях, ми казаха, че не са доволни от организацията, но някак си това е очаквано. Едва ли някой, който не е спал повече от 24 часа, ще е доволен. Председателя на районната избирателна комисия не си вдига телефона нито на медиите, нито на колегите си, а не е упълномощил никой друг да говори. Така че затварям скобата, очаквам данни всеки момент. Последно секунди преди включването разбрах, че всъщност работи по сигнал в Славяново. Никакви повече подробности, но се надявам малко по-късно да разбера, да се включа и да ви информирам. А за вчерашния ден и изборните измами и търговията с гласове. Някак си се едно живяхме в две паралелни действителности. Информацията и официалните жалби и сигнали, които бяха подарени, всъщност не бяха подарени никакви, особено съществени в районната избирателна комисия. За тях деня мина изключително спокойно, без никакви нарушения. Ходихме в секции, където изборния ден беше организиран перфектно. Навсякъде имаше маски и дезинфектанти, хората спазваха дистанции и се чувстваха някак си добре, даже се поздравяваха помежду си. Това видяхме в нашите репортерски проверки в града. Тук обаче има едно село, всички може би в България вече знаят неговото име заради търговията с гласове на всички избори. Това е небезизвестното село Буковла, където има 3000 жители и почти 2600 хора с право на глас. Там отидохме на репортерска проверка в ранния следобед и видяхме наистина една перфектна организация. С очите си, с камера видяхме как хората отиват, гласуват. Не видяхме да бъдат извозвани с коли, нито да ходят на съмнителни тълпи. А вътре в секциите, в една от секциите видяхме невероятен ред. Дезинфектанти, маски, дистанция, по трима човека пускани на определен период от време. Въпреки това и там имаше, но не потвърдена информация, че имало търговия с гласове. Гласовете са се продавали по 50 лева. Чуха се имена на партии, които се обвиняваха в изборния ден помежду си, но никой от тях не пусна никаква жалба до районната избирателна комисия, която като няма жалби не отиде и на проверка. Полицията също не даде никаква официална информация. В село Горни Дъбник обаче... Във вчерашния ден имаше първата присъда, бърза, 6-месечна условна, с споразумение. Споразумението означава, че човека, който е осъден, е признал вината си, разбира се, за търговия с гласове. И в град Славяново, където може би и в момента тече проверка, ще отидем да проверим. Там също през целия ден имаше обиски на няколко къщи, тъй като информацията, но не потвърдена и неофициална, без подарена жалба дори, беше, че се търгуват гласове и хората се извозват с автобуси, училищни автобусчета масово, като им се плаща в бусовете. Ето такава беше действителността. Благодаря. Полицията, надявам се, ти да говори до няколко дни официално нещата... какво е свършила. И в новините по света и у нас. Благодаря, Зорница Илиева, с съобщението от Плевен. Как е вървяла търговията вчера? Един глас колко е струвал, господин Разлов? Ще разбереме след изборите, като
така се натрупа някакво количество случаи, защото ние за сега доста епизодично. Така, има различни, виждам, журналистически разследвания, има сигнали, има присъди дори. Разбираме, но нали, предполагам, че това ще бъдат в рамките на няколко стотин гласа, които ще засегнат тези присъди и разследвания, или няколко хиляди. Аз ви казах за какви проценти става дума, ако се правят някакви обективни оценки на база. Има ред статистически процедури, които могат да се използват и да се видят тези разлики. Но видяхме отново семейства, които само с това се занимават, буквално им е бизнес. Едни списъци, едни уверения. Да, традиционно, нищо различно от предишни избори. Е, какво МВР не ги знае предварително, не може да се свърши превентивна работа? Имало е много пъти опити да се прави. Не виждате, 6 месеца е споразумението. Да. Виждате ли, имаше... Това български феномен ли е, между другото, господин Славов, купуването на гласове, продажбата на глас? Не само български феномен, но имаше един сравнително успешен почин за командироване на служители на Министерство на вътрешните работи, както и за разместване на регионалните правомощия на прокуратурата, например. Това дава възможност да се разследват случаи на купуване на гласове в други населени места, а не от тези, от които са и служителите. И тогава едни особени местни връзки, които замъгляват тези разследвания, сякаш изчезват. Това би могло да бъде посока, в която да се мисли за следващи избори, защото виждаме не винаги достатъчен ентусиазъм за разследване на тези сигнали. Защо? Именно поради създалите се местни връзки, поради създалите се зависимости на местно ниво, особено в малките населени места. Аз гледах между точно обратното усилие, в смисъл на припосочване на определени секции проблемни, 2014 година. Тогава това, което направи впечатление, че всички тези секции, които традиционно, нали, се виждаше как на едни избори гласуват за едни, на други за други политически формации, просто имаше нулево гласуване. Обикновено, когато виждате нули при секциите, означава, че там няма кой да купува. Говорим за определен тип секции. Пазарни отношения, да. Търсене и предлагане. Но мисълта ми е, че обикновено местните действително си знаят много добре ситуацията и ако те имат действително една, как кажем, едно ясно посочване на проблемите и съответно да проследяване какво са направили по тези проблемни секции. Има промяна. Но всички говорят за купуване на гласове, всички партии се възмущават. Остава ли ясно кой купува в крайна сметка тези гласове, защото някой се предлага пари, нали? Значи, анализите, които бяха направени на тези секции, които коментирахме, да кажем, с аномалии, да ги наречеме, това, което направи впечатление 2017 година, трите големи системни партии си бяха поделили страната горе-долу. И това е причинно-следствена връзка с контролирания това, вод. Това, което тогава ми като че ли прави впечатление, че те значи, отдавна вече няма една секция, където се продават гласовете, да се продава само на една партия. За да няма недоволни, както виждаме, че няма, те се делят. Добре, на три тенденция, партии, на четири партии. Като тенденция по-добре ли е сега? По-малко ли са се купували и продавали гласове? Това не знаем, когато излезе данни. И като тенденция, пак ви питам за цената, че една голяма машина, една голяма машина за контролиран и купен вод сякаш се счупи, защото загуби своят технолог. Той отиде в друга политическа сила. Може би това даде възможност и за такъв шарен парламент. Добре, благодаря ви много за този коментар. Всъщност, много са въпросителните все още. Отговорите очакваме в следващите минути, а и разбира се в следващите дни. А сега останете с новините в 8. Очакваме и брифинг на Централната избирателна комисия, който ще ви покажем. Добро утро! Отново ви казвам, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. След малко ще погледнем и към последните данни, които публикува ЦИК. Ще видим и как гласувате пък вие на нашата фейсбук страница. Преди това обаче отиваме в Велико Търново. Там Мирела Дончева е с адвокат Калоян Янков, който е водач на листата на Демократична България и който всъщност подаде и сигнала вчера за проблем с машините в града. Добро утро отново, Мирела!
Добро утро отново от Велико Търново. Така е, тук сме заедно с адвокат Калоян Янков, който е водач на листата на Демократична България за Великотърновския многомандатен избирателен район. И наистина, действително, вчера вие открихте проблема и подадохте сигнал в РИК. Какво точно се случи? Добро утро. Ами сутринта, рано в началото на изборния ден, получих сигнал от наш симпатизант от Стражица, че има разбъркване в листата на нашите кандидати при машинното гласуване. Аз бях на път за гласуване, за гласуването в моята секция. Убедих се, че това е така и че кандидатите, номерата на кандидатите не отговарят на техните имена, както е описан в решението на Районната избирателна комисия. Веднага подадохме сигнал в рамките на един час с колегите от юридическия отдел на Демократична България и поискахме така коригиране на тази грешка или спиране на машинното гласуване. Поред вас обаче забави ли се преустановяването на машинното гласуване? Вие подадохте сигнала малко преди 8 часа, а решението на ЦИК дойде по обяд. Да, забави се, мисля, че около 11 часа. Според мен се забави твърде много, защото доста хора гласуваха машинно междувременно и тези от тях, които така са упражнили правото си на глас за нас, за Демократична България, номер 11, предполагам, че са, така, са били объркани в това за коя преференция да гласуват и защото там номерата на преференциите и имената на хората не съвпадаха. В този ред на мисли, обмисляте ли от тук нататък да поискате касиране на вота в четвърти многомандатен избирателен район? Това е доста сериозен въпрос и ние първо обмисляме такъв вариант, но за да вземем окончателно решение, трябва да имаме по-голяма информация и това ще изискаме колко са гласувалите машинно, колко до спиране в четвърти МИР, колко от тях са гласували с Демократична България, за да видим има ли значителен брой хора, които са гласували и са били объркани от неправилното подредената листа при машинното гласуване. Така че предстои в днешния и утрешния ден да така, събереме всички факти, да обмислиме дали да искаме да обжалваме или да вземем други решения. Какво е вашето обяснение за този, така да го наречем, гаф, който стана с софтуера на машините? Ами искам да кажа, че това е една повтаряща се грешка. Същата грешка беше допусната и при обявяване на листите на сайта на Районната избирателна комисия. По същия начин бяха подредени и листите при машинното гласуване, т.е. според мен това е грешка на РИК или на информационно обслужване или на двете институции заедно. Така че и те трябва да си поемат отговорността за тази грешка и за това, че лишиха хората от област Велико Търново от машинно гласуване, което е технологично напреднало и много хора се възползваха, особено избирателите на Демократична България. Какви ще бъдат следващите ви стъпки? По отношение на този казус? По отношение на този. Ами, както казах, обмисляме вариант за обжалване, но първо трябва да съберем информация и да видим колко хора са гласували, оказало ли това влияние и така нататък. Така че не можем да кажем още, но възможно е и да предприемем съдебни действия. Благодаря ви. А в този час продължава приемането на изборните книжа в районната избирателна комисия. До момента около 30% от протоколите са обработени. Благодаря ти, Мирела. Ние пък продължаваме да обработваме и нашите данни на Facebook страницата ни. Днес ви питаме, гласувахте ли, да видим и отговорите към този час. При 117 гласували, 120 са гласували в изборния ден вчера, само 3 не са отишли до урните. Що се отнася до това, какво сте предпочели, машина или хартия в общи линии? И в двете посоки виждаме коментари. Повечето от вас, които са избрали машините, не са срещнали никакъв проблем. И отново към сайта на Централната избирателна комисия. Данни към 7.30 и обработени 42,47% от протоколите в районната избирателна комисия. Продължава първа политическа сила да бъде коалицията ГЕРБ СДС 24,15%, следвана от Има такъв народ 19%, БСП за България 14,88%, Демократична България Обединение 10,97%, ДПС
8,71% и Изправи се, мутри вън 5,08%. Това са партиите, които за момента влизат в следващия парламент. ВМРО, Българско национално движение, за сега остава под чертата с 3,58%. Тези данни и всичко, което още може да обобщим от вчерашния ден и като анализ вече, в студиото са социолозите Боряна Димитрова и Андрей Райчев. Добро утро, здравейте! Здравейте! Кой спечели изборите и кой ги загуби? Ами, какво да кажем? Ако погледнем резултатите, които и тази сутрин ни съобщава ЦИК, макар и междинни резултати, ГЕРБ остава първа политическа сила. Но ако говорим за възможността за съставяне на правителство тук нататък, защото победителят като основна свое предизвикателство и така признак с печелени избори, ГЕРБ става във все по-невъзможна ситуация да състави правителство. Първо, че ВМРО, което беше на чертата в екзит половете и в паралелното, по всяка вероятност няма да прескочи, дори и да мине, остават с доста по-малко от 120 депутати. Същевременно обаче не бива да гледаме единствено и само на първа политическа сила съставяне на правителство. Очевидно е нещо, което така имахме го като хипотези, по-малка избирателна активност, твърдите ядра и в по-голяма степен възпроизвеждане на статуквото, по-висока избирателна активност, което поне по данни към момента виждаме, че се реализира по-скоро втората хипотеза с по-висока избирателна активност. Това дава много съществено предимство, да ги наречем, на партиите на протеста. Изправи се такъв народ, Демократична България, Има такъв народ, Демократична, Изправи се, мутри вън. Съвършено очевидно, според мен, независимо от това колко ще 1-2% мръдна данните до края, че от тук нататък трябва да има правителство, което да адресира, да се обърне към тази промяна. Не е възможно да се възпроизведе досегашният правителство. Ще съм убедена, ако се стигне до съставяне на правителство, защото може би ще говорим и за това правителство или нов парламент. Така или иначе, обърната е вратата към промяна. Дали чрез правителство, дали чрез избори, сме намираме по всяка вероятност в един преходен период на промяна. Случи ли се промяната с тези избори? Ще има ли правителство различно? Значи не се случи, той случи се промяна, разбира се, но иска да кажа, не се случи нищо изненадващо. През септември миналата година, на върха на кризата на това правителство, всъщност политическата, протестерите бяха в страната, тези, които бяха за протеста, 60, тези, които бяха за правителство, бяха 30. И в този парламент виждаме много ясно това. 60 на 30. Този парламент възпроизведе протеста и показа, че ГЕРБ са изчерпали възможността да продължават да лидират страната по начина, който лидираха до тук. Тоест, първият главен факт, който в моите очи се състоява, ГЕРБ печелят избори, те са първи. Те получават нещо като сериозни аплодисменти, те 10 години управляват държавата. А възможно ли да има разместване с Има такъв народ? Виждаме, че процентите не са чак толкова. Далече, далече. 25 на, доколкото виждам, 25 на 20, много грубо казано, 5% едва ли ще се стопат. ГЕРБ ще остане първа политическа сила. Те печелят пети подред. Мисля, първи са на пети подред избори. Но те губят инициативата. Те не са в инициатива. Между другото, снощи гледах премиера Борисов. Той каза нещо съвсем спокойно. Предлагам ви нещо да правим заедно. Ако не, карайте вие, ще видите ГЕРБ като опозиция. Това ли каза всъщност? Това чух. Сега, разбира се, подчерта, нали, как неговата партия и така нататък, може да получи, те могат наистина да се гордеят. В 10 години подред управляват и 5 пъти печелят поред парламентарни избори. Но, особено без ВМРО, шанса да съставят правителство с кого? Имате протестерите, които всички до един се кълнат, че няма да с него. Имате БСП, което няма как да е с него. И ДПС, които те никога не са искали да бъдат заедно. Той изкара експертите, каза, нека да поставим експертите, ние да поемем отговорност. Върви ли се към програмно правителство, широка коалиция? Позволи, Боряна, значи, да. Това беше следващата мисъл. Той ще получи обаче задължително по конституция първия мандат. Това, като той може да предложи, е широко коалиционно експертно правителство. И това и ще предложи. Тук дали това предложение ще мине или няма да мине, по-скоро няма да мине, но шанса да мине е свързан с една въпросителна. Един въпрос. Кой е министър-председател? Явно не е Борисов. А кой? Госпожа Димитрова?
Най-напред по формулата експертно правителство. Да, то може да бъде наречено експертно, програмно и така нататък, но трябва да има партии, които да го гласуват. Формулата за тях трябва да се види кои партии ще гласуват това правителство. Борисов ще получи мандат от президента конституционно за съставяне на правителство. По всяка вероятност, съдейки по вчерашното изявление, ще се обърне към повече партии, към такава формулировка за експертно правителство. Всички затвориха вратите към него. Така, това казах и преди малко, че поне по предизборните заявления, поне по тезите, включително в изборната нощ, които чухме, шанса да се реализира такъв тип управление с мандата на ГЕРБ към този момент, не можем да сме напълно сигурни, оценявам като по-скоро слаби. Сега, има следващият вече по конституция, въпросът за това, че има такъв народ и втора политическа сила, сменя не само подкрепата, но политическото му присъствие, тъй като ще получат втори мандата за съставяне на правителство. Тук вече можем да мислиме малко повече по-поливариантно, нека да наречем, защото вече мандатът ще отиде в една политическа сила, която изразява поне на този момент заявка за промяна. Каква ще бъде тя? Много неясна. Те казаха при какви условия. Значи, какво могат да съберат Има такъв народ? Могат да съберат останалите протестни партии, могат да съберат Демократична България, могат да съберат и Изправи се мутри. Това прави нещо 80-90 депутати. Точно така. Във всички случаи те ще се нуждаят тогава от още една политическа сила. Това, за което в момента говоря, дори да се нарече експертно, това ще е на практика формулата всички срещу ГЕРБ. Тоест, БСП трябва да ги подкрепи една или друга. Точно форма. Така. БСП трябва да... Тук пък идва друга защо човек. Защо изключвате ГЕРБ да ги подкрепи? Аз виждам абсолютна възможност те да кажете до този и ГЕРБ да ги подкрепи. Абсолютно не виждам. Да ги подкрепят всички ГЕРБ. Срещу ГЕРБ. Не, вижте, то може. Аз съм в парламент и ГЕРБ, ако ще гласува, ако иска не. Но по-скоро върви към посоката. Пак казвам, ние говорим хипотетично, тя върви в посоката всички срещу ГЕРБ. Ако е всички срещу ГЕРБ, каквато не веднъж и не два пъти. Но това е интересно ли сте за ними ГЕРБ, ако иска да ги подкрепи, какво те не мога да кажат, ни гласувайте. Да, може да ги подкрепи. В единия случай, ако подкрепи БСП, нека така да кажем, имаме едни червени линии, които бяха начертани в хода на предизборната кампания, че няма да правят правителство с партиите на статуквото, каза Слави Трифонов. Демократична България също каза, че в лицето на господината. Сега, ако ГЕРБ подкрепи, също имаме друга червена линия. Червена линия, защото много от партиите казаха, че няма да правят коалиция с ГЕРБ. Затова, защото който е направил. Да, нека не е коалиция, нека да е подкрепа. Нека да е подкрепа. Но това означава, че това правителство ще зависи от гласовете на ГЕРБ. Ще зависи от гласовете на ГЕРБ. Че после мога ги свалят. Така е. И те при цяло време ще стоят, ще трябва да правят компромиси наляво и надясно, просто казвам. Аз това, което най-кратко искам да кажа, и вчера го коментирахме, че преди изборите, а и в изборната нощ, има няколко, да ги наречем малко или много, по-естествени коалиции. Едната, която евентуално ГЕРБ, ВМРО, ВМРО почти сигурно не влиза ням. Другата около протестните партии, може би БСП, ДПС беше такава, която вече не възможно с ниския резултат. За да се направи правителство в този парламент, ще трябва да се прескочат някои червени линии. Дали ще се прескочат, предстои да видим, но не е възможно без да се прескочат разделителни червени линии, които бяха начертани. Но математическо мнозинство ли в момента се правят с калкулатор, както ние вчера в изборните стоя броихме този плюс този плюс този. Принципно ли трябва да се върви към някакви общи политики или по-добре да има някакво правителство, вместо се дават 1 милион за нови избори? Не, кой път да се поеме? Това с милионите е несериозно. Значи, си изхарчи по 5-10 лева на човек да направи нови избори. Това е смешна работа. Въобще това не е аргумент. Вижте, първото предложение ще бъде от ГЕРБ. И те ще кажат, еди кой си експерт, сега това е много важно, кого ще посочи като министър-председател. Ако искате, давайте. Кой? Имате ли някакво предложение? Не, разбира се, нямам никаква представа, но някакъв приемлив човек за всички и така нататък. Нещо такова, което не е герберско, така да се каже. Най-вероятно ще им кажат не. Трифонов ще има избор. Изборът му е много прост. Или да получи правителство на малцинството. Аз съм сигурен, че го прогласуват и от ляво и от дясно. И от червените, и от ГЕРБ ще го прогласуват и ще кажат, аз сега ви гледам се ира. Защо? Защото за ГЕРБ е страшно важно да избегне нови избори, защото много иска да избегне служебен кабинет на Радев. Така че за него печалбата на тези няколко месеца, Радев има право да прави служебен кабинет до септември. След септември той няма право да прави служебни кабинети и съответно те ще си решат въпроса. Така че ГЕРБ ще, ако Трифонов и компания посочат министър-председател, той моментално ще гласува с затворени очи. Магаре да му посочат. Следователно, избора на Трифонов, това е най-важното, което трябва да разберем, е малцинствено правителство или нови избори.
И това е въпросът, който те ще трябва в щаба да решават, сядайки там Христо Иванов, той и Мая, и Бабикян. Нека да кажем няколко думи и за ДПС. Те загубиха ли онази своя роля на балансьори? Учуди ли ви, че някакси този път, като че електората им не беше така мотивиран, както на предишни избори? Във всички случаи ролята им доста олеква. Те не са без значение, но ролята им доста олеква, съдейки първо по подкрепата, която получават, по-ниска от заявките, които бяха дадени първоначално, по-ниски включително от това, че вече нямат съперника в лицето на ДОСТ, получиха подкрепа, доста по-слаба мобилизация. Вчера и по данни на ЦИК видяхме, че в Кърджалийско и в екзит половете доста по-малко хора гласуваха. И в Турция видяхме сутринта, да ни каза нашия кореспондент, да, нещата как се случили. Така че тази традиционна, която знаем, мобилизация на избирателите на ДПС и която в интерес на истината очаквахме, съдейки по заявките, не се случи. При тази по-ниска подкрепа, която имат, вече е доста по-трудно да заявява тази роля. Не само на балансьор, нека да кажем, че преди изборите Мустафа Карадая каза, че те искат вече открито да влязат в властта, не само да бъдат балансьор. Улеква тази роля. Вижте, все пак трябва да знаем, говорим в момента анализи за тази конфигурация на парламента. Ако наистина няма правителство, не се направи правителство на малцинството, подкрепено от някои политически сили, може да се върви към нов парламент и тогава да имаме нова динамика в политическите. Не вярвам ДПС да получи по-висока подкрепа, но в момента наистина сме в един врящ котел, който не е ясно какво ще се случи. Най-голямата неизвестна въобще не е Борисов, като мисля, че вече консистентът е, да се му е ясно какво прави. Трифонов, който е на голяма дилема, но все пак избира между две неща. И едно напълно непредвидимо ситуация, която е БСП. БСП е напълно непредвидимо какво ще стане. Да, очакваме от защото първо не се знае лидера, дали лидера ще оцелее. Второ, ако лидер оцелее, каква политика ще води? И така нататък. Тоест, най-голямата неопределеност мен, ако питате, причината, по която не мога да кажа, че това ще стане, или поне много вероятно ще стане, това е защото нямам представа какво ще стане в БСП. Това ще видим тия дни. Ще продължим тук нашия разговор, но като говорихме преди малко и за ДПС, нека да се прехвърлим сега в Кърджали. Там е Иво Никодимов, за да ни каже и последните данни, как се разпределиха гласовете, какви са нагласите, може би вече реакциите. Иво, добро утро. Добро утро, Христина. Аз се намирам в районната избирателна комисия и тук бавно върви обработването на протоколите. Можем да говорим на база 30,7% от секционните протоколи. ДПС по традиция запазва най-доброто си представяне на избори, именно в област Кърджали. За сега те събират 67,04% от гласовете на хората. Втори са ГЕРБ с 11,69% и трети са БСП за България с 7,95%. Тук партия Има такъв народ на Слави Трифонов е четвърта с 4,87%. Пак казвам, това е при малко над 30% обработени протоколи. Рано е да се каже как се разпределят мандатите, дали запазват досегашното си съотношение 3-1-1 или ще бъдат 4-1 или пък ще се стигне до някакво друго разпределение. Но въпросът тук вече е защо толкова бавно прави впечатление, че дори под средното за страната са обработените протоколи. И това е въпросът към председателя на районната избирателна комисия. Защо толкова бавно върви обработването на протоколите? Къде са най-много грешки, с които се сблъсквате? Проверките на самите преференции, които са посочени в протоколите, отнема доста дълго време, тъй като установяваме някакви грешки в всеки един от протоколите. Колегите общо взето се опитват възможно най-бързо да установят откъде идва грешката, която е вписана в протокола, за да могат да посочат на самите секции и да се ги поправят. Тоест, да разберем ли, че няма грешка в отчитането на партийния вод, кой за коя партия е гласувала, има грешки единствено и само в отчитането и пренасенето на резултата за преференциите? Да, може да се каже, да. Има... Всеки протокол има различен вид грешки и следва да се подхожда индивидуално. Справили ли са се хората с новите протоколи, които казват, че са доста по-сложни от колкото предишните? Ами, мога да кажа, не особено. Не особено. За съжаление.
Ами, както виждате, такава е ситуацията тук. Вчера ДПС направиха първия си коментар, именно в ефира на Българската национална телевизия, веднага след обявяването на предварителните резултати от екзит пола Хасан Азис, който е и заместник-председател на партията, каза, че за ДПС е важно да се постигне максимално широко обединение на партиите в името на определени цели в бъдещето управление на страната. Дали ДПС ще запази тази своя позиция? Ще разберем, разбира се, в следващите дни. За сега поставиха единствена червена линия за невъзможен коалиционен партньор от страна на патриотите, които те наричат националисти, но пък, както знаете, голямата въпросителна с това дали ВМРО влиза в парламента остава. Така че очевидно предстоят интересни времена. Се очаква тук до късно тази вечер да продължи приемането на протоколи и обработването на резултати. Хората от секционните комисии споделят, че повече няма да се занимават с тази дейност. Да, за съжаление и там виждаме такива заявки. Благодаря на Иво Никодимов за обобщението в Кърджали. Продължаваме нашия разговор и анализ в студиото с Боряна Димитрова и Андрей Райчев. Свикнали сме в нашата политическа действителност на избори да има някаква изненада. Сега, коя беше голямата изненада на тези избори? Христина, извинете, аз заради машинното гласуване искам да ви прекъсна само за момент. Много е... Аз гласувах машинно и не мога да си представя защо до сега не сме го правили и защо да го правим в бъдеще. Лесно, бързо, сигурно... Защото имаше проблеми, сигурно... видяхме ги вчера. Защо не се справихме с машинното гласуване? Добре, защото беше за пръв път. Но това е много по-хубаво, отколкото другото гласуване. По-бързо, по-цивилизовано, и не е трудно. А мен беше страх, честно казано, че няма да... Нещо ще гласувам и ще сбъркам, но това изключва това. Много хубаво гласуване. А колкото до... Това, разбира се, нека Боряна каже. Да. Вижте, аз съм... Безспорно за мен е голямата изненада. Беше много силното представяне на Има такъв народ. Защото, ще кажа това, което ще се опра все пак, ние като социолози говориме, хората ще сравняват това, което и преди това сме говорили. Да, ГЕРБ първа политическа сила, една значителна дистанция с БСП, която 7-8-9%, която е... Добро представителство на Демократична България. Тя е малко над това, което беше, но говорихме тук и включително в това студио, че качва по време на кампанията. Формацията около Мая Манолова също, че прескача. ВМРО беше на ръба. Говоря на базата и на това, което бяхме наблюдавали, което може все пак социологията да наблюдава предварително. Това, което, ако си спомняте, говорихме спор, нали, за третото място между ДПС и Има такъв народ. Много по-силното, отколкото бяхме предвиждали, отколкото можеше да се регистрира представителство на Има такъв народ. Ами, аз поне две неща, може би три, бих откроила. Първо, една мобилизация на хора, които са по-млади хора, хора, които са... Вота му е съсредоточен в София, но много в областни градове. Тоест една кохорта от избиратели, не само млади, но и такива, които не са гласували на предишните избори, не са се чувствали представени. Така че в последната, може би една седмица, имаме, поради което виждаме и този ръст на избирателната активност. Очакваше се, че тя, ако има по-висока, ще се разпредели между различни политически сили. Не, говорихме непрекъснато, аз даже и казвах. Видите ли по-висока избирателна активност, значи, че е отишло в протестните партии. Не. Това е първото нещо, което ми се струва важно. Второто нещо, което видяхме с даже по-бързи темпове, отколкото го регистрирахме, въпреки че регистрирахме, коментирахме тук с вас спада на БСП. БСП просто драматично пада. Значи не толкова... Нали, ГЕРБ не сте, но просто драматично, което позволява на Има такъв народ да, така скажа, да се представи. От какво не се възползва или какво сгреши? Много. Аз не искам да го... Тя имаше вътрешни, има, продължава да има вътрешни проблеми, които са, има проблеми според мен и с стратегията, с тактиката, с начина по който изобщо се представи на тези избори, включително с, вероятно, с листите, с убедителност на хората. И за Има такъв народ трябва да кажем нещо, което, знаете ли, много пъти ме питаха, аз с това приключвам, когато давахме данни преди изборите. Ех, къде виждате? Ние го измервахме около 13, 12, 7, 13. Къде го виждате толкова висок? Има такъв народ. Много хора очакваха, че той даже и още по-малко ще бъде. Това, което мисля, че не се дооцени, че Слави Трифонов се обърна към хора, които
по принцип не се занимават активно с политика. Да, може би не ги ловиме толкова даже. Те са трябва извън да... активните политически и всъщност той успя да събере този трябва вод. Трябва да имам в Хасково, но при това вашата изненада на тези избори. Те са свързани двете изненади. Унизителната, страшна загуба, безпрецедентна загуба на Корнелия Нинова. Те са на историческо дъно. БСП никога не е потърпяла никого от никъде, пред никакви обстоятелства такова поражение. И разбира се, победата на Слави. Те са свързани, но имат различни причини. Корнелия Нинова промени характера на БСП. Това не е същата партия. Тя направи малка лидерска партия. БСП винаги била голяма, сложна, с изключително сложни взаимоотношения, много противоречива, но голяма. Тя опрости, направи лидерска и съответно малка. И какво ще, как ще реагира партията на това си ново положение? Защото ако не реагира апропо, тя ще стане на 10% партия без значение. Натам върви. Така че това е много, много важно за България. Чакваме се още Корнелия Нинова да даде своето изявление. А за Трифонов да ви кажа какво моето интуитивно, значение. Все пак е важно, струва ми се. Вижте, младите хора живеят във Фейсбук. Нещо, което ние сме забравили. Слави Трифонов си позволи нечувано нещо. Няма се явявам по никаква телевизия. Няма се явявам във вест, няма се явявам в радио. И седи при тях. Защо? И във Фейсбук. Той първи успя... Телевизията бъде малка. Той първи успя да влезе в унисон с новия човек. Той с компютъра да цъка. Това му е победата. Добре, ще продължим анализа си. Нека да... Компютърът цъкат и голяма част, да кажем, от IT, от хора с високо особено образование. Особено в последната година и доста други хора започнаха вече в това да се лъхват в пространство. Да не ги генерализираме, че всички са избиратели. На... Николай Решинов ни очаква, за да ни каже и актуалната информация, която има за Хасково. Ники, здравей! Здравей, Христина. Виждаш каква е обстановката зад мен в районната избирателна комисия на 29-та РИК в Хасково. Стотици хора чакат тук в зала Дружба. По-малко от половината все още са успели да предадат протоколите си. Малко преди ние да се появим, все още имаше хора, които чакаха отвън на дъжда. Защо се стигна до тази ситуация, ще ни каже председателя на комисията в Хасково, госпожа Веселина Тенчева. Тук има недоволни хора. Трябва да се обадим на линейка. Линейка има вън. Тук се налага спешна ситуация в ефира. Председателя трябва да извика линейка, защото има някакъв случай. Какво ще ви кажа, какво се случва тук. По-малко от половината секционни комисии, те са 491, са успели да предадат протоколите си. Въпреки че има създадена необходимата организация от над 20 приемни. Госпожо Тенчева, за какъв инцидент става дума в момента? Веселина Тенчева, председател на РИК Хасково. Това е тази вечер, може би вече петия такъв инцидент. До тази ситуация се стигна, защото в един момент пред районната избирателна комисия в Хасково дойдоха почти всички секционни избирателни комисии от всички общини. Ние предложихме част от тях, които пристигат от други общини, да изчакат в автобусите на паркинга. Там бяха създадени условия, навеси, скамейки, туалетни. А Меги Гайдарова, нашия оператор, може да покаже нагоре в залата, докато ние говорим. Да, линейки, колко пет сте извикали? Това сега ще бъде петата. Бяхме подготвили училище в близост до залата, където хората да не стоят отвън на студено, да бъдат извозвани, но те просто дойдоха и се наредиха и започнаха да се бутат отвън и искаха да влизат в залата. Това е причината да са така набутани в момента тук, без да са спазени почти никакви мерки, защото те си мислят, че като влезнат в залата и след 15 минути ще излезнат. Кога ще приключи изборния ден? Хората негодуват, готови са да хвърлят, да палят бюлетини. Това ни казаха те. Ами не мога да ви кажа кога ще приключи изборния ден. Нашата комисия към настоящия момент е обработила почти половината от протоколите. Вероятно късно през вечерта ще приключим. Но този хаос, който се създава не за първи път, трябва да даде индиция, че този изборен процес в този си начин на следващи избори не може и не би следвало да се осъществява. Добре, благодаря ви, желая ви лека работа. Аз сега ще се опитам да попитам тук хората. Здравейте, от колко време чакате? Еми колко време? Чакаме сигурно от 2 часа горе-долу. Колко време бяхте на студа? Еми колко време? Еми до 4.
Защо така бавно върви предаването на протоколите от комисията? Казва, че членовете на комисиите, на секционните избирателни комисии много грешите в протоколите. За мен не е вярна тази информация. Не знам какви им са претенциите, но те не си вършат работа както трябва. Добре, колеги. Ами Христина, това е обстановката към момента. Аз ще изляза след малко вън, за да видя, както каза и председателя на РИК, петата поредна линейка на човек, на който му е прилошало в чакането тази вечер. Следим обстановката в Хасково. По-малко от половината секции са отчели, а те са 491 тук. Очевидно, дълъг благодаря ти, Николай. Благодаря ти. Продължаваме да следим ситуацията и с нашите анализатори в студиото. Всичко това, което видяхме и сега в това, което видяхме пряко включване на Хасково в Хасково, адекватна ли според вас беше организацията на тези избори? Това, което в момента виждаме, сме го виждали на други избори. Някак си изненадва ли ви, учудва ли ви? Аз си казах мнението. Учудва ме, че тези машини отдавна сме ги направили и това ще махне всичките глупости. Няма ли има тогава такова струпване? Няма ли има, разбира се. Вашето мнение за организацията на изборите? Ами вижте, аз имам чувство, че и доста различно по региони. Има места, където виждаме, че бързо върви обработката, че е създаден нормален ред. Хората не е толкова трудно, това коментирахме, да има часове, в които да могат да се представят, да се върви много по-организирано, защото това, което виждаме, е унизително за хората, които цял ден са били в секциите, които очакват сега цяла и да се каже, че причината е това, че те били влезли в залата на стояли на паркинзите, не е изобщо. Тоест има места, където има много лоша организация, нека да го кажем. И това е въпрос, вероятно, както на така централна, така и на риковете. Но и аз се присъединявам към тезата. Коментирали сме и преди това, че машинното гласуване създава много повече възможност, включително и организационното технологично провеждане на изборите, да не довежда до този хаос. Но може би, когато наистина е машинно, защото тук става да ще дума, че механично трябва да се нанасят едни данни от машинното гласуване. Протокол като такъв да стане наистина електронен. Да, но защото е комбинирано. Ако не е комбинирано, тогава може да има разпечатка от машината. Нека финала на нашия разговор да бъде и с поглед за гласуването в чужбина. Гласовете от чужбина могат ли по някакъв начин да обърнат подредбата тук? При 86, малко над 86% обработени протоколи. Има такъв народ все още води. Сега нашите зрители ще видят и конкретните цифри, които ще ви помоля и да коментирате. Ами, вижте, доколкото тези цифри са единството, с които разполагам, 30%, който има нещо Слави Трифонов тук, е много. Страшно много. Той е традиционният лидер в чужбина са демократите. От седесарски времена. Още те си печелят чужбина. Той ги е бил 2:1. Това никак не е малко. Той е бил ги в съотношението, което ги бие в страната. 20:10. За другите няма особена изненада. Много ниски са данните за Турция, като гледам. Това е учудващо ниско. Учудващо ниско. Изобщо трудно е да се каже, ДПС е малко херметична партия, какво става, но там нещо става. Така че като цяло, какъв ще е резултат? Резултатът ще е много прост. Трифонов ще качи над 20%, като гледам, какво ще става, или ще стигне 20%, което въобще и даже психологически става друго. И съответно Демократична България ще застига все повече БСП. Защото ситуацията на БСП става вече, усетете, че с 5% губят изборите, те започват да доближават до традиционния си противник от преди 20 години сините. Те, ако едните се връщат на 12, другите на 14, то те са почти реми с синьото. Вие представете ли си какво поражение за левицата? Госпожо Димитрова, финални думи от вас. Финално изречение само ще кажа, че данните, които виждаме от чужбина, които и ние сега виждаме, тъй като никой от нас не работи там, само затвърждават и даже засилват тенденциите, които виждаме в България. Виждаме силен има такъв народ, силна демократична България, много слабо, традиционно по-слабо в чужбина БСП, но сега много слабо, по-слаб ГЕРБ и ДПС, което се представя доста по-слабо от очакванията. Чужбина просто затвърждава, тя не е тотално различна, затвърждава тенденциите, които наблюдаваме и в България. Разбира се, от тук нататък наистина ключовия въпрос остава, къде точно ще спрема хаото за всяка една от политическите сили, което и ЦИК ще, надявам се, в рамките на ден-два да имаме окончателните данни. Тогава ще имаме отговор на този въпрос. Благодаря много за коментар.
коментар в нашото студио. Разбира се, ще ви очаквам отново вече, когато имаме по-конкретни данни, за да видим как тепърва ще се завърти рулетката на мандатите. Ще си говорим и за срокове и така нататък. И ще трябва да си говорим за президента Радев, за който не си говори. Ще, за всичко това в следващите ни предавания. Като говорихме пък обаче сега за изборите в чужбина, видяхме малко по-рано от Александър Марков как се случиха те в Турция. Нека сега от Десислава Апостолова да разберем и в Брюксел, изобщо в Европа, как българите в чужбина гласуваха. Здравей, Деси! Добре утро и от Брюксел, Хриси. Българите в Белгия само потвърдиха тенденцията, която и ти сега обсъди с експертите в студиото. Първа политическа сила в Белгия е новата формация на Слави Трифонов, Има такъв народ, а втора е Демократична България. Третия е Движението за права и свободи, четвърта политическа сила остава ГЕРБ, а БСП едва на шесто място, следван от формацията около Майя Манолова. Българите тук в Белгия гласуваха в 11 секции, като избирателната активност беше по-висока в сравнение от 2017 година, когато гласуваха около 4000 души. Сега последната информация, която аз видях, беше около 5500 гласували българи. Може би ще се променят малко числата. Иначе интересна подробност тук от Белгия е, че в Брюксел, където, както нашите зрители знаят, са съсредоточени европейските институции, където се предполага, че работят образованите българи. На първо място е Демократична България във всички 5 секции в Брюксел. В Лёвен също така първа е Демократична България, докато в останалите големи градове в Белгия, Гент, Антверпен, а и в новата секция в Хаселт води партията на Слави Трифонов. Иначе изборите тук протекоха нормално. В Белгия вчера и днес е Велик ден, така че е изключително спокойно. Още повече, че страната все още се намира спазва строгите мерки срещу COVID. Така че опашките пред българските секции правиха впечатление. Благодаря ти, Деси. Очакваме, разбира се, окончателните данни от гласовете в чужбина. Как ще се разпределят мандатите? Десислава Апостолова с още информация и штрихове за това. Да поговорим сега обаче за това пък как говориха политиците по време на кампанията. Анализът в студиото ще бъде на доцент Владислав Миланов, преподавател по съвремен български език към Софийския университет Свети Климент Охридски. Здравейте, добро утро! Здравейте на вас и на вашите зрители! Как говориха политиците по време на тази предизборна кампания и вчера в изборния ден буквално? Много е хубаво, че търсим обяснението на редица политически процеси през речта, защото през последните дни вниманието като че ли беше насочено върху процентите, върху това, което ще стане след изборите. И всъщност не си дадохме сметка, че тази сложна ситуация, в която в България в момента се намира, до някъде е допълнително осложнена и от начина, по който бяха поднесени посланията на българските политици през речта. Ние непрекъснато повтаряме, и то не назидателно, а по-скоро с идеята да помогнем на българските политици, че е много важно посланията да бъдат ясни. Защото българското общество като че ли се измори от противоречията в политическите послания. Едно послание трябва да бъде точно, да бъде конкретно, да бъде образно поднесено, не само да информира, но и да въздейства. И когато един от тези елементи се изгуби, самите политици като че ли се изгубват в речта си. Но не е ли това тяхна цел понякога? Нищо говоренето, хората много-много да не се ориентират в това, което иска да кажат. Възможно е да има и такава стратегия. Изобщо, когато един политик превърне речта в стратегия, а не като сила на своята ценностна система, като израз на своята политическа идея, тогава речта винаги отмъщава, защото знаете колко много поговорки е създал българския народ за силата на думите и това не са празни думи. Нищо говоренето е проблем за българското политическо пространство от години. Факт е, че политиците създадоха и свой жаргон, зад който се чувстват уютно, крият се уютно. И дори когато млади лица навлизат в политиката, също бързо освояват този модел на добре структурираните граматически изречения, зад които обаче понякога човек не може да открие информацията, която му е необходима. По време на тази кампания видяхте и нещо друго и във вашите студия имаше толкова много политици,
като че ли се разруши смисъла на диалога като синтактична структура, в която двоединството въпрос-отговор дава възможност на политика ясно да изрази своята идея, ясно да достигне до хората. Беше нарушена тази структура. Диалогът много често се превръщаше в едно надвикване с извинение за разговорния израз. Политиците като че ли си създадоха стратегия дори спрямо вас, журналистите, и много често, когато не желаяха да отговорят на един въпрос, намираха начин. Говориха върху него, нека си го кажем така. Наистина имаше и такива изяви. За съжаление, винаги сме се опитвали да внесем такъв ред, за да може зрителите да чуят нещо. В крайна сметка това беше целта. Но като говорим за това пък, има ли някаква крайност? Станахме ли свидетели на твърде агресивен език? Имаше и агресивна реч. Имаше недопустими така откъм езикова, откъм речева агресия употреби, защото в публичната реч е крайно време да разберем, че когато един политик обижда друг политик, той всъщност обижда общност от хора, обижда цялата държава. Крайно време е, и много ми харесва, че винаги обръщате внимание на това, да спрем да толерираме тази обида. Да спрем да толерираме агресията. Извинявайте, но дори в предизборно студио политик си позволи да се обърне към друг политик с прякор, който очевидно е неуместен, който очевидно изразява ирония. Знаете, че този тип говорене в публична реч не може да бъде модел. Така си говорят децата, когато се обиждат на площадката в детската градина. Позволяват си едни такива заигравания с думи, които чухме включително в предизборната кампания. Но тук говорим за държавно отношение, за институционална реч, за висока публична реч. И в този смисъл нашите изисквания не са толкова строги и толкова стриктни, защото не очакваме от политиците да говорят като блестящите световни оратори, но очакваме от тях да бъдат добър модел за подражание. Очакваме от тях да спазват книжовно езиковата норма, защото колкото и да е динамична тази норма, колкото и да е разколебана в публичната реч, тя трябва да бъде спазвана. Не случайно и в Конституцията е заложено, че общонародната норма, общобългарският език в своята представителна формация би трябвало да бъде код, би трябвало да бъде закон за публично говорещите би лица. Би трябвало, казвате, книжовна норма, само че не влезе ли доста, даже да не кажа, че постоянно на това ставаме свидетели, точно разговорния език. Не се ли харесва това на избирателите? Не се ли чувства така те по-близо до политиците и политиците до избирателите? Отново за стратегии ли говорим тук? Може би говорим за неуместно разбиране на въпроса за достигането до избирателите. Винаги сме казвали, когато един политик отиде при своите избиратели, съвсем естествено е да превключи кода. Но в официална публична реч е редно да бъде до книжовно-езиковия стандарт. Той е общовалиден, той ни обединява като нация, той ни прави единни. Да, България е прекалено разнообразна като диалект, като традиции, като облекло. В парламента не сме видели народен представител по народна носия, за да демонстрира обичта към определен район. Но когато по време на кампанията видяхме в народни носии. Когато чуем един политик да казва депутати, да казва телевизия, деца, кучетата, ние бързо разбираме, че това е неовладян диалект и че не може в официална ситуация да се допуска. Вие много точно го определихте. Небрежната разговорност, фамилиарността. Голяма част от българските политици пренасят фамилиарната реч, речта, с която общуват помежду си с приятели в неофициална обстановка, и в официалната реч. А именно това не бива да бъде допускано. Като говорим за посланията обаче, да погледнем и към слоганите на тази кампания, към посланията, които имаха и в предизборните си клипове, и билбордовете. Те привлякоха ли избиратели или никой не обърна внимание? Тук може би ще вляза в противоречие с цели екипи, които подготвят тези слогани и предизборни клипове. От езикова гледна точка никакъв ефект. Изхабени думи,
които не достигат до хората. Клишета, които стоят там, защото някой е казал, че в предизборната кампания трябва да има и такива думи. Не постигнаха ефекта си. Речта има една основна функция – да информира, да въздейства. Тези слогани стояха повече от изкуствено. По-изкуствено от всеки друг път. Доцент Миланов, на вас ви правят впечатление всички тези неща. Вероятно и на студентите, които се занимават с това и ще го превърнат в своя професия. Мислите ли обаче, че на хората им прави впечатление? Да. Да, българинът уважава своя език. Ние като нация винаги реагираме, когато има напрежение около език. И ми се струва, че оправдание от типа аз говоря така, за да достигам по-лесно до хората, да намалявам дистанцията или пък ще говоря както си искам, защото аз съм езиков носител, все повече няма да бъде печеливш ход за политиците. Ще разберат, че комуникацията не е само манипулация и че за думите трябва да има действителност. Тогава хората ще повярват. Ще разберат, че когато казват живяли, пяли, вървяли, се излагат пред учениците на България, чиято езикова компетентност проверяват през същите примери в матурата. Ще разберат, че когато казват бих искал да обобща, да ви благодаря, да ви честита, използват една диалектно-разговорна особеност, която не е уместна в официалната реч. И че езикът ни е толкова богат, че позволява в различните ситуации да използваме различни изразни средства и да достигаме до хората. Какъв е речника на депутатите, на политиците, богат или беден? Можете ли да ни кажете по ваши наблюдения? Бих обобщил, че има политици, които успяват все пак да покажат и да изразят богатата мисъл чрез богата реч. Но, за съжаление, наблюдаваме и другата тенденция. Бедна мисъл, клишета, бедна реч. Понеже маркирахте част и от диалектните форми, които сме чували и продължаваме да чуваме, наши зрители със сигурност сега ще кажат, ами това не е ли да се запазят диалектните форми? Това е богатство също на българския език. Трябва ли да се слага тази граница? Къде и как го употребяваме, с това да приключим? Богатство на езика е категорично. Български език през Възраждането се оформя на базата на българските диалекти. Но в официалната публична реч трябва много уместно да използваме тези изразни средства. Ако искаме да постигнем ефект, да. Но ако показва непреодолян диалект, не бива. Благодаря ви много за този разговор. Тепърво ще ставаме свидетел на и изявления от парламентарната трибуна, така че дано политиците да обърнат внимание повече на това не само какво говорят, но и как го говорят. Дано. Благодаря ви още веднъж. Финал на днешното предаване, уважаеми зрители, отново ще погледнем и към данните, които продължава да актуализира Централната избирателна комисия, както за избирателната активност по часове, така и в разпределението на процентите за отделните партии. Данни към 7.30 при обработени 42,47 протоколи в районните избирателни комисии. ГЕРБ СДС продължава да са първа политическа сила, коалицията между двете партии 24,15% събират те, следвани от Има такъв народ с 19%. БСП за България 14,88%. Демократична България, Обединение 10,97%. ДПС за сега събира 8,71%. И последната, според тези данни, коалиция, която влиза в следващото Народно събрание, Изправи се, мутри вън, с 5,08%. Под чертата за сега остават ВМРО, Българско национално движение 3,58%, много плътно следвани с 3,19% от Българско национално обединение, Възраждане следва с 2,92%, Воля на ФСБ, Патриотичната коалиция с 2,44%. Данни на ЦИК към 7.30 сутринта и при обработени над 40% от протоколите. Само че вече видяхте и от репортерските включвания, които имахме по места, продължават в РИК-овете да бъдат приемани изборните книжа. Първо те ще бъдат обработвани, така че и в рамките на този ден в новините по света у нас надявам, че ще разберем и повече данни.
Преди това обаче, естествено, ще погледнем и към малко по-забавната страна нещата, надявам се, в ефира на БНТ с 100% будни. Стефан Щерев, здравей! Здравей, Хриси. Да, забавно или не, така е. Събудихме се и тази сутрин, изборите минаха. Какви сме ги направили, какви сме ги раздробили, ще видим в следващите дни, разбира се. Но ние днес ще говорим за нещо далеч-далеч по-интересно. 45 години, малко повече трябва да са, от рождението на Кирил Христов. 145 години, разбира се, от рождението на Кирил Христов, този велик наш поет. Ще си говорим за лечението с конче, кон или хипотерапията. Ще разгърнем истинската история на граф Драк. Ще попитаме дали греши Айнщайн и ще поговорим също така и за филма «Тихо наследство». И това ще бъде в много-много кратки форми, разбира се, веднага след новините в 9. Благодаря ти и бъдете със 100% будни. Преди това обаче Румен Йовчев ще ви каже важното посъте у нас до този час. Ще ви очаквам отново утре в ефира на БНТ, 5 минути преди 6, защото знаете, първи сме.